Лори Хандерланд, забранена любов. Още от раждането си Джулия Колтън не слушала, че семейство Мърфи са врагове, те са заграбили наследствените земи на Колтънови. Но когато Райан Мърфи я спасява от безчестие и смърт, тя забравя наследената омраза. Защото в сините му очи Джулия вижда нежност, каквато не познава. След лунната нощ, в която той се изкачва до прозореца й, за да си открадне една целувка, Райан и Джулия разбират, че не могат един без друг. Защото любовта е по-силна от куршумите и по-властна от всички забрани. Едно, Джулия Колтън застана на вратата, която разделяше нейните два свята. Единият беше като сън, облян в светлина и топлина, потънал в ароматите на земята, тревата и водата, свят на живот и свобода. В другия царстваше действителността, сенки и влага, зловонието на билки, лекарства и болест, свят на смърт и черна робия. Връхлетя я чувство на вина, както винаги, когато започнеше да се само съжалява. Бъдещето пред нея поне и обещаваше живот. Джулия хвърли поглед към неподвижната фигура на леглото. Тежката болест на майка й предвещаваше скорошна смърт. «Мамо, ще отида до потока да донеса прясна вода. Ще облегчи треската ти». Силуетът на леглото се раздвижи из стена, но после сподави болката и слабостта. От завивките се показа сивото изпито лице на Елвира Колтън и трескавите й очи се приковаха в дъщеря й. «Върви, мила, аз тъкмо ще подремна. Защо не се разходиш малко на слънце? Имам нужда да остана сама». Джулия бързо кимна и грабна ведрото, обърна се и се потопи в слънчевите лъчи, преди майка й да забележи сълзите й. Мама нямаше да може да заспи. Болката и треската нямаше да й го позволят. От време на време тя изпадаше в безпомощно състояние, което напомняше на смърт. Сетне се чувстваше по-слаба и отпреди. Щом я помолеше да си почине, майка й отвръщаше, че съвсем скоро ще има цяла вечност за това. Джулия не можеше с нищо да противоречи на тези думи и затова въобще не спореше с нея. Майка й боледуваше, откакто Джулия се помнеше. Многобройните раждания бяха отслабили организма й. Преди няколко години двете Джулия едва не се задушиха в пожар, докато мъжът и синовете й преследваха янките от Канзас. Тогава Джулия се събуди и успя да изведе майка си навън. Дробовете на възрастната жена обаче лошо обгоряха от дима и докторът предупреди, че е само въпрос на време те да откажат напълно. Джулия никога не си прости, че спа така дълбоко през онази нощ. Не прости и на онези пратеници на ада, соколите, задето подпалиха дома им. Сега Джулия се почувства още по-виновна, че ще се разходи на слънце. Топката в стомаха и сякаш стана по-гореща. Майка й усещаше, че тя умира да излезе малко навън и както винаги, безкористно измисли повод. Макар че смяташе за свой дълг да остане до леглото й, Джулия прие подарената свобода и хукна към потока. Денят беше фантастичен, още бе пролет и душното лято беше далеч. Прохладен ветрец с мирис на млада трева и току-що разпъпили се цветя къдреше повърхността на потока. Джулия остави ведрото на земята и приближи до брега. Водата бе прозрачна като стъкло и се виждаше как сенките на рибите танцуват по многоцветните камъни на дъното. «Ди! Ди!» Далечният вик на баща я стресна и тя обърна глава натам. След като четиримата и братя заминаха с доброволческите отряди на юга, сам Колтън едва смогваше с работата. Не че имаше нещо против увлеченията на синовете си. Откакто свят светува, родът на Колтън люто мразеше соколите. А когато ирландците Мърфи се заселиха от другата страна на потока и купиха земята, омразата на баща й прерасна в лудост. На времето фермата на Мърфи беше тяхно имение, но смени собственика си в един особено безпаричен период. Парчето земя не само премина в чужди ръце, но по-късно стана и част от щата Канзас. Точно заради това бащата на Джулия беше решил да си го върне на всяка цена, законно или не. А слухът, че големият син на Мърфи е участвал в палежа, съвсем го озвери. Всяка среща между баща и Шеймъс Мърфи завършваше с скандали и размяна на юмруци. Двата рода вече имаха и дългогодишна история от злонамерени пакости. От време на време в гората край потока се чуваха дори пушечни изстрели. За сега никой не бе пострадал сериозно, макар че веднъж един куршум облиза ръката на най-големия й брат. Не го заболя много, но пък го ядоса още повече. Бащата на Джулия не беше сговорчив човек по природа, но съвсем се озлоби, откакто момчетата му се присъединиха към Куонтрил. Напоследък ненавистта му към света, и в частност към Мърфи, плашеше Джулия.
Бе станал особено твърд човек и изобщо нямаше да се зарадва, ако забележи, че дъщеря му скитори край потока. Джулия посегна към ведрото, но се поколеба. Мама й бе разрешила да се поразходи, а баща й бе твърде заед, за да зареже работата на полето преди залез слънце. Щеше да тръгне да я търси само ако тя пропусне да му занесе обяда. Един поглед към небето обаче й подсказа, че до тогава има още цял час. Джулия рядко си позволяваше младежки лудори, но сега обърна гръб на ведрото, изхлузи обувките и чорапите си, запретна поли и нагази в плитчината. Водата беше ледено студена от разтопения сняг. След първоначалната тръпка обаче й хареса да усеща бодличките на студа и прегръдката на вълните около глезените си. Пръстите на краката й се плъзгаха по гладките камъни на дъното, а пред нея се стрелкаха рибки, които сякаш я водеха към някакво тайно и много специално място. Майка й винаги бе казвала, че Джулия е голяма мечтателка. Животът я бе превърнал в такава. Преди да се отдаде на децата си, майка й била учителка и имаше цял сандък с книги. Джулия благославяше това съкровище всеки ден. Ако не бяха книгите, никога нямаше да научи, че по света живеят мъже, които не се занимават само с убийства и кръвопролития, не смятат жените за обикновени слугини и не им говорят като на глупачки. Мечтаеше поне веднъж да срещне такъв мъж, силен, но с нежна душа, готов да слуша и да се учи, способен да защитава една жена, но и да я обича. Джулия знаеше, че братята я обичат по свой собствен начин. Беше сигурна, че те са готови да я защитят дори с цената на живота си. Пазеше скъпи спомени от детството си край тях, макар че сега те нямаха нищо общо с тогавашните момчета. Техният баща и трудните времена ги превърнаха в сурови, груби, опасни мъже, които вече нямаха свободно време и търпение за сестра си. Нито те я разбираха, нито пък тях. Джулия въздъхна. Реши да не се измъчва с мисли за миналото и несигурното бъдеще. Унесе се в игра с рибките и изобщо не забеляза, че не е сама. Усети го чак когато се изсмя на лудориите на една особено смела рибка и нечий глас отвърна на смеха и като ехо. Моментално вдигна глава. В гърлото й заседна вик. Сърцето й щеше да изхвръкне от страх. На другия бряг на потока стоеше мъж. Беше облечен с най-различни дрипи, някои от които остатъци от синята униформа на северняците. На колана му беше затъкнат колт, гърдите му бяха препасани с патрондаши, а на коня му бяха превързани два тънки калъфа, от които се подаваха пушки. Нямаше никакво съмнение. Пред нея стоеше Сокол, член на незаконната милиция на севера. Зле и се пишеше. Джулия тръгна да отстъпва към южния бряг, но гладките камъни, по които допреди малко стъпваше с лекота, сега изведнъж станаха остри и хлъзгави и взеха да я спъват. Мъжът стоеше и я наблюдаваше с усмивка, от която водата й се стори по-студена, а слънцето – по-озъбено. Уплашеният й дъх свистеше в тишината. Беше виждала такъв тип и преди, когато подпалиха дома й. За миг тя срещна погледа му и видя цялата му лошотия. Здрасти! Той нагази във водата и тръгна към нея. Какво правиш тук сам сама? Не съм сама. Баща ми е и там, зад хълма. Зад хълма, казваш. Мъжът посочи възвишението зад нея. Джулия кимна. Ами, в такъв случай, ти трябва да си от Мисури, от дърварите. Нали тъй? Джулия не му отговори. Да я нарече дърварка беше обида, но пък ситуацията съвсем не й позволяваше да се разсърди. Как можа да слезе толкова далеч по течението? Та той ще тръгне да ме търси, ако не му занеса обяда. Мъжът се усмихна още по-широко, макар че злобата в очите му остана. Само че е още рано за обяд, господице, тъй че май ще имаме време за едно гости. Първо само аз и ти, пък после, ако искаш, той се изкиска, а даже и да не искаш, ще идем на гости и при моите приятелчета и там в Канзас. Крачка по крачка Джулия отстъпваше към своя територия. Накрая петите й докоснаха брега и тя изскочи от водата. Много мило от ваша страна, но трябва да се прибирам у дома. Запретна поли и хукна към хълма да търси баща си. Той щеше да повали на халния Янки с един изстрел. Ала не успя да направи и две крачки и онзи я настигна. Повали я в червената кал. Полите, които тя толкова се стара да не намокри, се оплетоха в краката и натежаха от тинята. Пое си дълбоко дъх, за да изкрещи, но той натика лицето и в пръста. От удара пред очите й изскочиха звездички. Насилникът съдра полите и по краката й пробяга хлад.
Макар че и бе отредено да се грижи за майка си, Джулия умееше и да се бие, все пак бе отраснала сред четирима по-големи братя. Знаеше с какви хватки може да вземе надмощие над по-силен противник. Светкавично забила кът в ребрата на Канзасеца. Киселият му дъх опари бузата й. Мъжът изохка и след миг я пусна. Тя се извъртя по гръб и го удари с юмрук по носа. Кръвта му бликна и той зави от болка. Джулия вкара в действие коляното си и той се разкрещя с пълно гърло. Беше свободна. Но само за секунда. Виковете на насилника доведоха приятелите му. Няколко пушки изштракаха зад гърба и тя закова на място. Обърна се и се озова под прицела на три чифта зли очи. Разбра, че няма накъде да бяга. Опита се да преглътне напиращите сълзи. Нямаше да им достави удоволствието да се разплаче, нито пък щеше да моли за пощада. Беше на 20 години и отдавна трябваше да е омъжена, но войната и положението в къщи й бяха попречили. Това я караше да се чувства несигурна в мъжете и техните намерения. Онова, което виждаше в очите на тези трима мъже, обаче я ужасяваше. Ето какво наказание я очакваше за минутата, която егоистично бе отделила само за себе си. Да бе помислила малко по-рано. Както непрестанно и повтаряше баща й, тя съществуваше на този свят, за да се грижи за майка си. Нямаше друго задължение в живота. Ако и не го забрави, Господ щеше да я накаже. Джулия стоеше на брега и следеше как мъжете внимателно газят през потока с насочени към нея пушки. Не им отне много време да прецапат през водата и да стигнат до приятеля си, който вече бе станал. Наобиколиха я като глутница бесни кучета. Мислеше, че е видяла всички фурии на чистилището в очите на първия мъж, но сега осъзна колко е грешала. Един от нападателите я ръгна с пушката си в корема. Тя се присви, но не отстъпи. Неведнъж се беше била с всичките си братя и дори ги бе надвивала. Тези мъже изглеждаха силни и зли, но вероятно не бяха особено умни. Знаеше как да издебне удобен момент и да удари или пък да побегне с всички сили. Някой дръпна полата и отзад я повдигна, тя се завъртя. Друг посегна отляво, после трети, отдясно. Зави се свят, паникьоса се и по гърба и потече студена пот. Не можеше да си поеме дъх. Блъснаха я, тя политна напред и се озова право в ръцете на мъжа, чието нос бе разкървавила. Престанете, озъби се той. Тя се бие като дявол. Не ще пак да ми светне някой юмрук. Дайте да свършваме. Мъжът протегна оцапана в кръв ръка към гърдите и втренчи побеснял поглед в нея. Ще се молиш да беше умряла, кучко дърварска. Лепкави от мръсотия пръсти я стиснаха за шията. Джулия затвори очи и започна да се моли на ум. Трябва ми герой. Рицар с смелостта на Ланселот. Силата на Херкулес. Мъдростта на Соломон. Внезапно гнилият му дъх опари устата и носа й. Тя подскочи и насилникът и се изсмя. Господи, прати ми кой да е. Бум! Изстрелът накара всички да замръзнат. Джулия отвори очи и с надежда погледна към хълма на Мисури. Помощ! Прошепна тя, но всички погледи бяха насочени в обратна посока, към Канзаския бряг на реката. Там стоеше въоръжен конник. Райан Мърфи държеше здраво пушката и оглеждаше четиримата мъже и момичето. Мъжете бяха в обичайната униформа на соколите през 1863 година, комбинация от войнишки и партизански дрехи, но ни най-малко не се държаха като войници. Оставете я на мира, нареди той. Те го погледнаха, сякаш бе изгубил ума си. Насилникът с окървавеното лице даже се изкиска. И ти ли искаш да я опиташ, момко? С удоволствие ще ти я дадем. Но след нас. Дръпнете се от нея или ще стрелям. Усмивката на другия угасна. Не можеш да ни застреляш всичките с една пушка, момче. На твое място бих побързал да офейкам. Може да съм само с една пушка, но имайте предвид, че хората ми също са въоръжени. Ако не си оберете парцалите, ще ви вдигнем във въздуха, преди да се усетите. Каза го толкова убедително, че всички притеснено вторачиха поглед в близките храсти. Няколко дула присветнаха в листата. Тартурът на нападателите присви очи и погледна навъсено Райан. Ти не си от северняците. Нямаш униформа. Да не си в някоя от бандите на соколите? Няма значение кой съм. Омитайте се. Ама какво ти става бе, момче? Тая е от дърварите. Такива като нея ги убиваме всеки ден. Ти да не би да си от тях? Райан се поколеба. Момичето беше от дърварите. Може би трябваше просто да отмине. Семейството му ненавиждаше дърварите повече от всичко на света.
Такава омраза нямаше дори между ирландските му прадеди и проклетите англичани. Бунтовниците от Мисури убиха майка му и отнеха разума на сестра му. Тази трагедия промени до неузнаваемост обичния му баща, който от ден на ден губеше все повече разсъдъка си. Хвърли тайно поглед към момичето. Виждаше се, че е красавица, макар че лицето й беше изцапано скал, а косата, разрошена и изпопадала от фибите. На възраст беше почти колкото него, фина и висока, с млечно бяла кожа, огромни светли очи и коса с необичаен цвят, черна с червени оттенъци като земята на Мисури. Нещо в косата й събуди спомен у него. Като че ли я бе виждал преди, но усещането остана неясно и той го отхвърли. Откъде би могъл да познава това момиче? Рядко обръщаше внимание на жени, нямаше нито време, нито желание. Сърцето и умът му бяха заети само с мисълта за отмъщение. Но тази красавица го плени на мига. Никога не бе виждал жена да се бие така, като тигрица. Съзнаваше, че трябва да мрази дърварката, но не можеше да отрече, че е възхитително красива. Насила откъсна поглед от момичето и се обърна пак към главатаря на соколите. Не съм дървар, отсече той. Нахълтахте на моя територия. Сега искам да изчезвате. И то веднага. Ако тази земя е твоя, значи си от Канзас. Един от нас. Може да съм от Канзас, но не съм с соколите. Я, стига си се ежил. Ние поне се бием. Мъжът разтегли устни в усмивка. А ти си седиш вкъщи и защитаваш само собствената си земя. Райан не каза нищо. Знаеше по-добре от много други на какво е способна една банда соколи. До неотдавна той самият беше сокол и не се гордееше особено с това. Напусна бандата, но нямаше как да се върне назад във времето и да промени случилото се. Сега вярваше, че соколите не са с нищо по-добри от дърварите. И от двете страни просто търсеха кръвопролитие. А ти какво си се загрижил за нея? Попита соколът и погледна заядливо уплашеното момиче. Райан се замисли защо наистина се е загрижил за момичето. Може би защото борбеният поглед и предизвикателната истойка му напомняха за жените, които обичаше. Не понасям да се измъчват жени, каквито ще да са. А сега се махайте. Мъжът се втренчи в него и Райан положи страхотно усилие да скрие тревогата си. От опит знаеше, че бързо ще изгуби контрол над опасната ситуация, ако издаде страха си. По гърба му се стичаха струйки пот. Соколите го измериха с поглед за сетен път и после преброиха дулата, които стърчаха от храстите. Райан понечи да даде знак за стрелба, но се отказа. Страхуваше се, че дори един единствен изстрел може да взриви положението. Реши да изчака до последно. Дявол да го вземе, изруга главатарят. Нямам време да се пържа на слънцето и да споря с някакъв хлапак. Хайде да се махаме. Той блъсна момичето. Краката й се оплетоха в разкъсаните поли и тя се спъна. Залитна, но успя да се задържи на крака. Стисна и юмруци пред гърдите си, сякаш имаше намерение да набие всички присъстващи. Насилниците обаче вече и бяха обърнали гръб и тичаха през потока към конете си. Райан махна с ръка към храстите на хората си да ги проследят. В листака настъпи оживление, едно от дулата изчезна и Райан отново насочи вниманието си към девойката. Тя продължаваше да стои с вдигнати юмруци и приковани в него очи. Полата и фустите й шумоляха на лекия вятър, съдраните краища се развяваха и откриваха голите й крака. Райан проследи бледорозовата плът и повече не можа да откъсне очи от стройните й бедра. Никога не бе виждал женски крака, поне не на дневна светлина, а гледката пред очите му беше умопомрачително красива. Погледът му се плъзна нагоре по заоблените хълбуци, тънката талия и внушителните гърди, притиснати под опръскания с кръв корсаж на сивата й рокля. Е, сепна го тя. Гледаше го с страх и гняв. Въпреки преживения ужас тази жена очевидно бе готова да се бори до край. В неговия поглед проблесна искрица на възхищение, която той бързо прикри, дърварите все пак бяха врагове, включително и жените им. Те нямаха съвест, нито милост. Не притежаваха сърца и души. Те убиха майка му и щяха да си платят за това. Е, повтори Джулия. Какви са плановете ти? Планове. Ще ме отвлечеш. Или изнасилиш? Ще ме убиваш ли? Какво ще бъде? Райан мълчаливо прибра пушката си в калъфа до стремето. Конят му се разлудува, но после сведе глава да пие вода от потока. Накрая мъжът я погледна замислено. Защо смяташ, че ще направя нещо такова? Защото си Мърфи, презрително се усмихна тя.
Споменът пак го задърпа и Райан присви очи. Възможно ли бе да е тя? Премести поглед към хълма в Мисури и после пак се обърна към девойката. Дъщерята на Колтън беше дете. И твърде малка, за да излиза сама от къщи. Затова никой не я бе зървал. Да, Мърфи съм. От Канзас. И какво от това? Вие сте лоши и в мозъка на костите си. Янки. Кръдци. Момичето притежаваше повече смелост, отколкото бе полезно за нея. А може би просто чашата на търпението й бе преляла. Собствената му сестра мълчеше от години, може пък с жените на дърварите да става точно обратното, да не могат да си затворят устата, когато са в опасност. Баща ми казва същото за хората от Мисури. Вие всички сте зли и гнусни диваци и убийци. Дървари. Най-накрая тя отпусна ръце. Изправи гръб и оправи полите си. После вторачи в него пламнал от възмущение поглед, в който нямаше и следа от предишния и страх. Не съм такава. Той я съзерцава мълчаливо известно време. И аз не съм такъв. После обърна коня си и я остави замислена на брега на потока. Джулия проследи смаляващата се фигура. Слава богу, че той си тръгна, преди тя да каже още нещо отвратително. Мъжът спаси честта й, ако не и живота, трябваше да му бъде благодарна. Независимо, че беше Мърфи, той рискува себе си и хората си, за да я спаси. Точно като герой от романите, които четеше вечер на майка си, с тази разлика, че в книгите героите не бяха маскирани като врагове. Присви очи на слънцето и огледа храстите по другия бряг на потока. Една след друга пушките се скриха. Замик листакът край последното дуло се размърда, един кон изтрополи и изчезна в далечината. Джулия се очуди. Чу само един кон. Колко странно. Спасителят и сигурно беше най-големият син на Мърфи, когато Джулия трябваше да мрази с особено настървение, точно той бе наранил майка й. Поне така и бяха обяснили братята и баща й. Всъщност, Джулия никога не бе срещала някой от семейство Мърфи. В нощта, когато изгоря фермата им, се виждаха само сенки. Дори не знаеше имената им, всички им казваха проклетите Мърфи. Ако живееха в един нормален свят, мама щеше да се ужаси от лошите й обноски, да пропусне да благодари на младия кавалер за спасяването на живота й. Техният свят обаче не беше нито нормален, нито спокоен. Как изобщо и хрумна, че би могла да размени добра дума с човека, който е причинил толкова страдания на близките й. При мисълта за майка си Джулия се разбърза. Грабна обувките и чорапите си, напълни ведрото и хукна към къщи. Не забеляза, че водата се плиска по полата й. Роклята й без това беше съсипана, освен това нямаше да има сили да я облече отново след случилото се. Отметна влажните кичури заплетена коса от очи и погледна небето. Имаше достатъчно време да се преоблече, да обърне внимание на мама и да занесе обяда на баща си. Ако не се тутка, разбира се. Коленете й обаче трепереха и тя спря, за да се успокои. Случката я ужаси. Ако ирландецът не се бе появил. Не продължи до край мисълта, защото очите й се напълниха с сълзи при спомена за преживения ужас. А точно сега нямаше никакво време за такива глупости. Промъкна се с тихи стъпки в къщи, но вниманието й се оказа излишно. Майка й вече беше будна. Мили Боже, Джулия Колтън, какво е станало с теб? Джулия понечи да разкаже всичко, но после забеляза посивялата кожа и виолетовите сенки под очите й. Щеше да й дойде в повече, пък и нямаше смисъл. А, паднах в потока. Майка й присви очи и я измери отгоре додолу. И, изглежда, сама си скъсала роклята си. Да, мамо. А докато си се измъквала от водата, си разрошила косата си и си изкалила лицето си. Да, мамо. Нямаше сила да погледне майка си в очите, защото току-що бе излъгала. Захвана се гузно да завива обяда на баща си. Ела тук, детето ми. Трябваше да се досети, че няма да заблуди майка си толкова лесно. Аз трябва да занеса това на татко. Иначе той ще тръгне да ме търси. Баща й никога не й бе посягал, но когато го ядосаше, в очите му проблясваха опасни искри. Отношенията им не бяха особено топли, но се усложниха още повече след нападението на соколите. Като че ли баща й хвърляше върху нея вината за влошеното здраве на майка й. Осъждаше я, че не е чула на време соколите, за да я защити. Остави го за малко и ела тук. Джулия въздъхна. Майка й беше нейният най-близък човек на света. Тя й бе дала живот. Още преди Джулия да порасне обаче, двете си размениха ролите. Сега прекарваха заедно всеки ден, почти всеки час.
Джулия не можеше да скрие нищо от нея. Защо ли изобщо бе опитала? Заряза кошницата, прекоси стаята и седна на стола до леглото. Майка изтреснато я изгледа. Какво има? Попита Джулия. Боли ли те? Майка й не откъсваше поглед от корсажа й. На роклята ти има кръв, мила. Джулия погледна и с ужас установи, че дрехата й е осеяна с кървави отпечатъци. Даже и да беше добър лъжец, нямаше да успее да скрие истината от майка си. Трябваше да се постарае да спести поне по-страшните моменти. При потока имаше няколко мъже. Бледото лице на мама съвсем побеля. Направиха ли ти нещо? Не, аз ударих един от тях. Майка й попита недоверчиво. Как се отърва? Появи се един човек. Джулия млъкна при спомена за гладката като полирано злато коса на младия Мърфи и блестящите му сини очи. Макар че той изобщо не бе слизал от коня си, от дължината на стремената му съдеше, че е невероятно висок. Със сигурност надхвърляше 2 метра. А колко неумолимо ръцете му стискаха пушката. С какъв твърд глас нареди на соколите да се махат. Джулия усети необичаен гъдел в стомаха си и отчаяно реши, че трябва да е от страх. Един млад мъж, поправи се тя и майка и се заинтригува. Той беше като рицар от книгите, които четем с теб. Яздеше кон, но не бял, а златист, като косата му. Заповядваше на 4 мъже, които бяха по-възрастни от него и те го слушаха. Джулия не спомена, че от храстите са го пазили неговите хора. И без това се бе хвърлил сам самичък да я спасява. Тя се усмихна на майка си, но майка й остана сериозна. И какво стана после, детето ми? Надяваше се да пропусне неприятната част, но майка й усети, че шикалкави. Ами той каза, че е Мърфи. Майка й я погледна изпитателно. Страните на Джулия пламнаха, без да знае защо. Накрая майка й въздъхна и се облегна върху възглавниците. Не бива да го виждаш никога повече, прошепна сломено тя. Какво? Момчето на Мърфи. Никога повече. Баща ти ще. Гласът изсекна, сякаш тя всеки момент щеше да избухне в плач. Мамо. Джулия коленичи пред леглото и стисна ръцете й. Въпреки треската бяха студени като лед. Изглеждаш по-зле. Съжалявам, че ме нямаше толкова дълго. Но не можах да се въздържа. Майка й рязко издърпа ръката си и с изненадваща сила сграбчи нейната. Зелените й очи, същите като на Джулия, я приковаха с трескавия си блясък. Не бива повече да се виждаш с него. Обещай ми. Но, мамо, защо да се виждам с него? Той просто се оказа там и ми помогна, това е. Той май е същият човек, който те нарани. Мразя го. Наистина. Майка й поклати глава. Видях как се измени физиономията ти, когато говореше за него. Усетих го и по гласа ти. Джулия, ти си млада, красива, а си принудена да стоиш затворена тук с мен. Мечтаеш за герой, рицар и разни фантасмагории, които не могат да се случат в истинския живот. Забранените неща привличат всеки. Не биваше да те оставям да четеш онези книги. Баща ти винаги ми е казвал, че от тях ще се смахнеш също като мен, ще искаш повече от съдбата, ще се надяваш, ще се молиш сънищата да се сбъдват. Джулия, познавам изкушението и зная до какви порази може да доведе то. Не само теб, а и всички, които обичаш. Не те разбирам. Така е, зная. Никога не сме говорили за отношенията между мъжа и жената. За любовта и омразата, за страстта и болката. Заради няколко секунди наслада, Джулия, можеш да съсипеш живота си. Когато човек е млад, не мисли много за бъдещето. Вярваш, че никога няма да умреш. Не си даваш сметка за последствията от постъпките, не чувстваш вина за нищо. Замисляш се над тези неща чак когато остарееш. Майка й отпусна безжизнено ръце и извърна лице към стената. Като мен. Джулия съвсем се обърка. Докосна с треперещи пръсти челото й, питайки се дали тя не бълнува. Не се случваше за първи път. Лицето й обаче беше по-хладно и леко изпотено. Треската бе преминала. Майка й отметна глава и се измъкна от ръцете й. Върви да се погрижиш за баща си. Не съм си загубила ума, както си мислиш. Трябваше да се досетя, че ще се случи нещо подобно. Греховете на бащите. Гласът й замря. Джулия стана и я погледна. По бузата на майка й се изтърколи една сълза. Тази сълза я изплаши повече от всичко друго, което чу от нея. През всичките години на болка и страдание Джулия не бе виждала майка си да плаче. Мамо, не дай да плачеш.
Повече няма да се срещам с момчето на Мърфи. Станалото няма значение. Просто реших да ти разкажа една случка. Не съм искала да те плаша. Майка й не каза нищо и Джулия се обърна да вземе обяда на баща си. Ала нямаше защо да си прави труда, защото баща й вече стоеше на вратата. Гневният му поглед обходи разрошената й коса и изкалената скъсана рокля. Какво момче на Мърфи? Изрева той. Две. Джулия се оплаши и безпомощно обърна очи към майка си, която с усилие се бе изправила на лакът и гледаше мъжа си. На бялото й лице горяха червени петна. Стискаше устни, сякаш я мъчеше непоносима болка. Джулия пристъпи към нея, но тя я погледна свирепо и момичето замръзна на място, разтревожена от необичайното напрежение между родителите си. Не можеше да разбере откъде идва то. Няма нищо, сам. Детето просто паднало в потока. Няма причина за тревога. Джулия зяпна от очудване. Майка й току-що излъга. Никога не бе предполагала, че това е възможно. Майка й очевидно имаше основателна причина да лъже, затова Джулия реши да си мълчи. Чуха да произнася името на Мърфи. Не стига, че проклетите крадливи янки купиха моята земя, ами кръстиха потока на тяхно име. А потока си е на наше име още откак бащата на моя баща е ходил прав под масата. Зная, сам, въздъхна майка и се отпусна върху възглавниците. Вече не можеше дълго да стои изправена. Баща й прекрачи прага и Джулия едва не отстъпи, разтреперена от страх. Още веднъж ще питам, момиченце, за какво момче на Мърфи говореше? В очите му имаше толкова гняв и омраза, че Джулия не можа да отрони и дума. Той стисна и умруци, сякаш да я удари, но един поглед на жена му го накара да отстъпи навъсен. Какво е станало, ви? Защо е цялата в кал и кръв? Знаеш, че винаги ще пазя семейството си. Рано или късно ще науча истината. Ако не от теб, от нея. Казах ти какво е станало. Паднала е. А сега я остави на мира. Вземи си обяда и тръгвай, защото иначе нищо няма да успееш да свършиш. Бледото лице на сам Колтън, порозовяло от слънцето и топлината, сега стана тъмно-червено. Той пристъпи към Джулия и тя се изправи на пътя му, въпреки че умираше от страх. Баща й не й обърна внимание. Лъжиш, ви, изсъска той. Ами се закле никога повече да не го правиш. Майка й не отговори и Джулия се обърна да провери да не би да е загубила съзнание. Тя обаче лежеше с широко отворени очи и шокирана гледаше мъжа си. Внезапно баща я сграбчи за рамото толкова силно, че Джулия изпищя. Сам. Извика майка й, но се закашля. Джулия понечи да отиде при нея, но баща я завъртя към себе си. Щом майка ти не иска да ми каже истината, говори ти. Какъв е този Мърфи? На наша земя ли си го видяла? Какво ти каза? Той ли ти направи това? Той посочи изпокъсаната и оклепана рокля. Джулия се чудеше какво да прави. Баща изглеждаше готов да я удари или да убие някого. Майка й обаче излъга, за да не издаде спасителя на дъщеря си. Джулия реши, че трябва да последва примера й. Не, татко. Не видях никой. Той я хвана за раменете и така я разтърси, че чак зъбите й изтракаха. Лъжеш. Ти си същата лъжкиня като майка си. Трябваше да се досетя, че ще стане така. Сам. Ти ми обеща никога да не й причиниш болка. Той погледна през рамото и изрева. А ти ми обеща никога да не ме лъжеш. Настана тишина. Единственият звук идваше от тежкото дишане на майка й. Баща й пак обърна глава към нея. В очите му се таяха ярост и воля. И да мълчите, аз пак ще науча истината. Той излезе от стаята, влачейки Джулия след себе си. Какво стана с онова девойче? Братът на Райан, Джейсън, го стресна, настигайки го с кобилата си. Добре, че стана така, каза си Райан. Не можеше да откъсне мисли от момичето, откакто го остави край потока. Нещо в нея не му даваше мира. Райан вдигна поглед към брат си и свира мене. Ами, прибрала се е вкъщи. Където всъщност е мястото. Джейсън кимна, макар че лукавата му усмивка и многозначителният поглед подсказваха, че темата не е приключена. Преди брат му да отвори уста, Райан му подхвърли две пушки. Наложи се Джейсън да пусне юздите и да се задържи върху кобилата само с колене. Хей, какво правиш? Нямам намерение да нося и твоите пушки, моите ми стигат. Соколите махнаха ли се? Аха. Вечната усмивка на Джейсън бързо се появи отново. Добре, че скри пушките в храстите, за да изглежда, че сме повече. Ония дори не се опитаха да спорят с теб, Рай.
Да можех и аз да гледам тъй строго като теб. Ти със сигурност ще станеш началник, ако някога влезем в истинска армия. Обичайната му веселост помръкна на последното изречение. Райан и Джейсън бяха отгледани с историите за дядовите им подвизи във войната срещу Англия и играеха на войници, откакто се помнеха. Едничката им мечта в живота бе да сложат военна униформа. Майка им загина от ръцете на дърварите, когато Райан беше на 15, а Джейсън – на 11 години. От тогава двамата заедно с баща си живееха с мисълта за отмъщение. Воинската служба се превърна в средство за постигане на тази цел. Година след смъртта на майка им семейството се премести на юг, за да избяга от ожесточените боеве, които кръстосваха имението им и правеха живота им нетърпим. Щом се настаниха в новата ферма обаче, баща им и съседът Сам Колтън се намразиха от пръв поглед. Ненавистта им бе съвсем естествена, защото единият род беше от Англия, а другият – от Ирландия. Спорът им дори напомняше битката, която все още се водеше от татък океана. Англичаните искаха хубавата земя на Ирландия, както Колтън мечтаеше за по-плодородните ниви на Мърфи. До семейна връжда можеше и да не се стигне, ако не беше отчаяното желание на Райан да спази клетвата си за отмъщение. Съсипан от мъка и чувство за вина, той избяга от дома и последва банда соколи. Вярваше, че всеки бой е оправдан, щом е срещу нападателите на майка му. Ала една нощ соколите се промъкнаха в фермата на Колтън и от тогава Райан започна да разсъждава другояче. Момчетата и сам ги нямаше и бандата завари само майката и момичето. Техните писъци още звъняха в главата му. За щастие нямаше жертви, но жената пострада сериозно. Това ожесточи омразата между Колтън и Мърфи, която досега се изчерпваше с дребни схватки и избивания. Колтънови се зарекоха да пролеят кръв, и на Мърфи не им остана друго, освен да ги последват. Разкъсван от съмнения, Райан обърна гръб на соколите и се записа в граничната полиция. Законният орган на реда в Канзас предлагаше най-добрата възможност да пази семейството си от съседите мародери. Дори когато обявиха войната и Райан можеше да се запише в армията, той предпочете да остане в полицията. За него семейството стоеше на първо място и той никога нямаше да го остави на отмъстителния враг, когато сам бе провокирал. Синовете на Колтън обаче избягаха с Куонтрио и за Мърфи вече не съществуваше почти никаква заплаха. Сега Райан нямаше търпение да сложи синята униформа на севера и да се бие в истинска война и за истинска кауза. Скоро пристигнаха в фермата и Райан се върна към настоящето. Слезе от коня си и погледна небето. Преваляше пладне. Двамата Джейсън можеха да занесат сами храната на баща им и да не разкарват Катлин. Щеше да се наложи да работят до по-късно, за да наваксат изгубеното време, но баща им бе настоял да огледат имението. Трябваше да бъдат особено внимателни заради Катлин и нейното състояние. Райан и Джейсън пуснаха конете в обора и заедно се запътиха към къщата. «Мислиш ли, че тати ще ме пусне да дойда с теб, когато ти свърши отпускът?» Райан вдигна рамене. Баща им имаше нужда от помощ за пролетната сеирба. Тъй като наоколо имаше само ферми, полицията снисходително пускаше служителите си в отпуск да помагат в полската работа. Райан трябваше да се върне в поделението си след седмица. «Та как ти се стори тя?» И натливо то девойче. Райан хвърли кос поглед на Джейсън и се намръщи. Макар че баща им говореше на диалект, Джейсън и Райан бяха родени и възпитани в новия свят. Обръщаха се към баща си с типичното тати по негова молба. Джейсън обаче непрестанно вмъкваше диалектни думи в речта си и това увлечение дразнеше Райан. Най-вероятно брат му го правеше съзнателно. Без да обръща внимание на физиономията му, Джейсън се ухили и намигна. Девойчето, Рай, забрави ли? Това намигване вбеси Райан. Жена като жена. А, не. Беше страхотна красавица. Забеляза ли краката й? А каква коса? Хей, голяма хубавица, даже и с всичката онази кал и кръвта. Много ми се иска да я видя чистичка и спретната. Райан спря и сграбчи брат си за яката. Втори път няма да я видиш, Джейси. Тъй, че остави жената на мира. Усмивката на Джейсън обаче се разтегли още повече. Ти май си падаш по нея, а? Райан изсумтя възмутен, блъсна брат си и се обърна да си върви. Преди да направи и крачка, Джейсън се хвърли отгоре му и двамата се затъркаляха в пръхта. Райан така и не можеше да разбере защо Джейсън все налита да се бие с него. Райан беше по-голям и по-едър.
На всичкото отгоре на Джейсън му липсваше достатъчно злоба, за да става за побойник. Ала въпреки това умираше да се бие. Райан събори Джейсън по корем на земята, възседна го и изви ръката му на гърба. Върни си думите назад, нареди той. Джейсън се изсмя. Няма. Ти я харесваш. Видях ти физиономията, като я зърна. Не само я харесваш, ами си загубил направо ума по нея. Райан изви още по-силно ръката му. Връщай си думите назад. Няма. Преди Райан да се усети, Джейсън се извъртя и го приметна. Райан се стовари тежко на земята и изохка. Джейсън седна отгоре му и така го стисна за гърлото, че на Райан му изскочиха сълзи. Джейсън разтегли устни в усмивка и белите му зъби заблестяха на фона на червената му коса. Признай си, че я харесваш. Не мога. Да. Говоря, изхриптя Райан. Джейсън, който никога не хващаше уловките на брат си, веднага разхлаби хватката си. Райан вдигна колене и го приметна през главата си. Джейсън се просна по гръб на земята и въздухът изскочи от дробовете му. Двамата останаха да лежат така няколко минути, за да си поемат дъх. Райан примижа на яркото слънце, но през клепачите усети над себе си нечия сянка. Отвори очи и видя Катлин. Напоследък не знаеше нито какво да каже, нито какво да прави с по-голямата си сестра. На времето тя беше красива, стройна и силна, с поразителни синьо-сиви очи и ягодово червена коса. Гърленият и смях беше лъчезарен като усмивката на Джейсън. Сега косите й бяха прошарени, очите, безжизнени от мъка, а дрехите й висяха като на закачалка. Изглеждаше много по-стара от 28-те си години. Катлин огледа прашните му дрехи и после премести поглед върху Джейсън. Накрая стисна устни и вдигна нагоре очи, досущ, както правеше майка й, когато видеше момчетата си да се бият. Това беше нейната първа проява на чувство, откакто мъжът й почина. Райан се надигна и седна. Джейсън го последва. Двамата се спогледаха и се усмихнаха. Може би Катлин най-после щеше да се оправи. Здрасти, Кати, поздрави я Джейсън. Искаш ли да те заведа да пояздим малко? Моментната реакция, която бе озарила лицето й, изчезна. Катлин се обърна и тръгна към къщата. Съпругът и Стан Симънс почина преди година и от тогава тя онемя. При всяко приближаване на войник на лицето й се изписваше ужас. Освен това никога не се отдалечаваше много от къщата. Дори всекидневната й разходка до нивата с техния обяд я плашеше. Щом изпълнеше задължението си, тя хукваше набегом към къщи. Райан проследи с поглед сестра си и камъкът в гърдите му натежа още повече. Болката му бе станала постоянен спътник, откакто погреба майка си преди години. Искаше да накара и последния дървар да си плати за онова, което сториха на майка му и на Катлин. Райан скочи на крака и подаде ръка на брат си. Защо ти трябваше да казваш точно това, Джейси? Джейсън въздъхна тъжно. Хвана подадената му ръка и се изправи. Не зная. Просто си помислих, че се е поуправила. Реших, че може да ми отговори, да стане каквато беше преди. Струва ми се, че това е вече невъзможно. Джейсън отрони още една въздишка. Май си прав. Двамата замълчаха. Накрая Джейсън го погледна смутено и Райан се стресна. Джейсън рядко се смущаваше от каквото и да било. Скоро обаче Райан разбра защо брат му гледаше, сякаш в панталоните му пълзят мравки. И ти не си по-добър. Откакто мама умря, се промени. Преди с теб беше забавно. Смееше се, шегуваше се. Можех да си говоря с теб и ти ме разбираше. А сега мислиш само за война и отмъщение. Понякога ставаш по-лоши от тати. Липсва ми старият ми добър брат. Чувствам се самотен, Рай. Райан се почувства съвсем зле. Наистина се беше променил. Видя лоши мъже да правят лоши неща, без да може да им попречи да убият хората, които обичаше. Двамата с майка му бяха толкова близки, споделяха мечтите и най-съкровените си тайни. Заедно се молеха за свобода на всички хора, радваха се, че са открили страна, където надеждите им се сбъдваха. Повечето ирландци презираха негрите и се страхуваха, че освобождаването им ще ги остави без работа, но майката на Райан виждаше в робството само несправедливост. Тя искаше да промени света. Бе окуражавала сина си да поеме постъпките на своя дядо, да стане войник, да защитава и служи на държавата, която тя го бе научила да обича всеотдайно. Майка му вярваше, че синът ѝ ще бъде герой, а той искаше да осъществи мечтата из цялата страст и наивност на своята младост.
Когато тя почина, умря и неговото открито, нежно сърце. Смъртта и го превърна в млад мъж с затворена, гневна, отмъстителна душа. Единственият път за спасение беше да накара хората, които съсипаха живота му, да си платят. Но от това само страдаше още повече. Защото бе станал лош като насилниците, които искаше да накаже. Да не искаш да ми кажеш, че не те боли за мама? Попита Райан. Като погледнеш Катлин, не ти ли се иска да направиш нещо? Нима не мразиш всички в Мисури за това, което ни сториха? Не можем да виним всички в Мисури за мама и Катлин. Райан се почувства предаден от човека, комуто вярваше най-много. Спокойното лице на брат му го вбеси, а истината в думите му го изпълни с отвращение. Райан стисна юмруци и понижи глас. Винаги, щом се ядосаше, започваше да говори тихо. Естествено, че всички са виновни. Те започнаха тази война от омраза и алчност. Те убиха мама само заради потеклото й. И ние трябва да направим същото. Ти защитаваш ли ги? Не. Но няма да се остави омразата да ме изяде жив отвътре. Ако го позволиш, значи те печелят. Щом не можеш да се възхитиш на едно красиво момиче само защото е родено в Мисури, ти си вече мъртъв, Рай. Не можеш ли да го разбереш? Райан разбираше, но омразата му бе прекалено силна, за да се пребори с нея. Не знаеше дори дали иска да опита. Ако не изпълни обета си да отмъсти, дали буцата в гърдите му щеше да се стопи? Щеше ли някога да заспи без кошмари и спомени? Да си прости, че не бе станал герой, след като точно от герой имаше най-голяма нужда? Значи не искаш да дойдеш с мен? Каза Райан. Естествено, че искам. Това е най-голямата ми мечта. И твоята също. Говорили сме за това всеки Божи ден, откакто сме проходили. Но има разлика между това да се запишеш в армията, защото така трябва и да го направиш, за да унищожиш всяка жива душа в Мисури. Мама никога не би се съгласила на това, Рай. И ти го знаеш. Райан нямаше какво да му възрази. Но не можеше да преодолее презрението си към мъжете като Колтън, които навсякъде сееха ужаса и така, за удоволствие. Негов дълг щеше да бъде да се разправя с хора като тях, даже и да не бяха убили майка му. Вече бе причинил страдание на жената на Колтън. Това ли бе решението, око за око, зъб за зъб? До ушите им долетя тропот на конски копита. Двамата се хванаха за пистолетите и обърнаха глави към пътя. Към тях яздеше мъж. Беше на възрастта на баща им, с прошарена коса, червендалесто лице и облечен като фермер. Райан го позна чак когато онзи дръпна юздите и закова пред него, беше техният враг. Връхлетя го сляпа ярост, но изведнъж забеляза на седлото и момичето. Лицето й бе бледо и почти скрито от разпилените коси, устата и носът й още бяха изцапани скал. Райан се обърка. Какво правеше тя с Колтън? Изгледа я смръщено. Нейните очи бяха пълни с страх. Тя трескаво поклати глава, сякаш се опитваше да го предупреди за нещо, но той нямаше представа какво е то. Отново го жегна старият спомен и в главата му се завъртя неуловима мисъл, по-младо лице, ужасени очи, коса в необичаен цвят на светлината на танцуващите пламъци, твърде невинна уста за проклятията, които извиси над шума от пукащите дъски. Колтън извади пистолета си и го насочи първо към Райан, а след това към Джейсън. Райан застана пред брат си, въпреки че Джейсън се опита да го отблъсне настрана. И двамата застинаха, когато мъжът проговори. Кой от вас е нападнал дъщеря ми? Думата дъщеря най-после отключи неясните спомени на Райан. За 4 години тя се бе превърнала в жена, но той видя в очите и следа от момичето, което бе сипало клетви след него, докато той бягаше от един от най-големите си кошмари. Дъщеря. Промълви младият мъж. В очите му се бореха противоречиви чувства. Джулия щеше да потъне в земята от срам. Очевидно той не знаеше коя е тя, иначе щеше да я остави в ръцете на онези мъже. Какво друго можеше да очаква от човек, който бе опожарил дома и преди има няма 4 години? След скандала в къщи баща я повлече навън без обяснения. Отначало тя се дърпаше, но безумието в погледа му я стресна и тя реши стоически да търпи. Сега съжаляваше, че допусна той да я поведе със себе си. Връждата между Мърфи и Колтън беше жива и всеки момент щеше да избухне с нова сила пред очите й. Е! Изкрещя баща й. Кой от вас ще застане с името си зад тази диващина? Бъдете мъже поне сега. Татко, моля те! Прошепна ужасена Джулия.
Той сякаш не я чу и продължи да държи на мушка двамата младежи, нейният спасител и едно по-младо момче, което тя виждаше за пръв път. Еднаквите им сини очи подсказваха, че са братя, макар че бяха с различни коси и черти. Колтън, само помогнахме на твоето момиче, нищо друго не сме и правили, каза нейният златокос спасител с дълбок внушителен глас. Баща й обаче изобщо не се трогна от думите му. Заварих я в този вид вкъщи, и то тъкмо когато обясняваше нещо за някакъв Мърфи. Хубаво я погледни и ми се закълни, че не си я докоснал с пръст. Младият мъж я погледна презрително и Джулия сведе глава. В очите му нямаше и следа от вината, която и се стори, че забеляза преди малко. Той сигурно си мислеше, че тя е предизвикала гнева на баща си. Приискай се да потъне в земята от срам. Не съм я докоснал, каза той, без да откъсва очи от нея. Лъжци. Кръдци. Всичките сте такива, изруга баща и обърна глава към нея. Ела тук, дъще. Ела да им покажеш отблизо какво са ти направили. Не, татко, прошепна тя. Той не беше. Не ми казвай не, изкрещя баща и я свали от коня. Джулия падна на колене в кълта и косата скри лицето й. Тя я остави така, за да скрива сълзите и смущението й. Баща й не я харесваше, но никога не се бе държал подло с нея. Обикновено се правеше, че не я забелязва. Отнасяше се с нея като с слугиня, а не като с дъщеря. Днешната случка обаче като че ли го накара да прескочи границата на разума. Някъде до нея изскърца ботуши Джулия надникна през косите си. Пред очите изникна чифт ботуши с натъпкани в тях прашни кафяви панталони. Тя приглади с треперещи ръце косата си и вдигна поглед към младия мъж, който я наблюдаваше сериозно с сините си очи. Устните му бяха побелели от гняв, а подадената му ръка беше силна и сигурна. Тя се хвана за него и по тялото й премина непозната тръпка. Той я изправи на крака, но не я пусна. Продължаваше да стиска пръстите й, вперил смаян поглед в лицето й. Сякаш и той бе усетил същото непознато чувство, но като нея не знаеше какво да прави. Пусни я, ирландско копеле такова. Избухна баща и зареди пушката. Прищрака и друга пушка и младият мъж пусна ръката на Джулия, за да се обърне към брат си. Джейсън, остави пушката, нареди той на червенокосото момче. Няма, докато той не свали своята, отвърна Джейсън. Очите му вече не се смееха, както преди малко. Тропот на конски копита накара всички да насочат оръжията в посоката, откъдето идваше шумът. Конникът дръпна юздите, извади пушка и скочи на земята. Беше на годините на баща й, спобеляла от възрастта рижа коса и със същите сини очи като младежите. Момчета, какво става тук? Очарователният му ирландски акцент се загуби в гневния тон. Бащата на Джулия също слезе на земята и тръгна към стария Мърфи. Двамата застанаха един срещу друг с насочени пушки. Един от твоите мърлювци е закачал моето момиче. Обзалагам се, че е по-големият, като гледам как и пусна ръка преди малко. Кълна се, че няма да му се размине, защото на него му стана навик да тормози жените от моето семейство. Изобщо той какво прави тук? Да не би в граничната полиция да му се видя трудно? Избягал е и се е върнал при тати, а? Гъстите вежди на Мърфи се сключиха над носа му и той погледна ядосано сина си. За какво говори той, Райан? Името му беше Райан. Джулия скъта в сърцето си тази информация, а младият мъж въздъхна и се извърна, като че ли повече не можеше да търпи близостта до нея. Малкият брат пристъпи до баща си с зареден пистолет. По гърба й полази страх. Баща й беше сам, а те го превъзхождаха числено и имаха повече оръжия. Неразумната му ярост ги бе довела тук, дали глупавите му подозрения нямаше да им костват живота. Само да поискат, тримата Мърфи можеха да ги застрелят и двамата, да ги погребат някъде в фермата и никой да не разбере. Майка естествено щеше да се досети къде са и да каже на синовете си, но щеше да бъде късно. Джулия и баща й вече щяха да гният в земята. Татко, Колтън, свалете оръжието, преди някой да е пострадал. Те обаче продължиха да се измерват с поглед. Джулия затаидах. Ако някой понечи да стреля, сигурно всички щяха да умрат. За нейно облегчение накрая двамата дръпнаха пред пазителите и свалиха пушките. Джейсън прибра пистолета си в кобура и въздухът между тях сякаш се охлади. Какво правиш на моя територия, Колтън? Ти ме чу много добре. Погледни момичето. Някой се е опитал да я насили. Знам, че нямаш съвест, но дори аз съм потресен от това.
Джулия реши, че повече не може да мълчи. Татко, той изобщо не ме е докосвал. Напротив, помогна ми. Тогава не знаеше, че съм Колтън. Ако знаеше, сигурно щеше да отмине, без да се намеси. Истината е, че той прогони онези мъже. Защо не искаш да ми повярваш? Изрече всичко това на един дъх. Баща й се приближи до нея и почти долепи нос в лицето й. Затваряй си проклетата уста, момиче. Да не съм чул и дума, че ще изядеш някой шамар. Ясно ли ти е? Джулия преглътна и кимна. От кога очите на баща й гледаха така безумно и мътно? Надникна внимателно в тях и се сети за бясното куче, което убиха преди време. Райан Мърфи продължаваше да спори. Не съм я докоснал, тати. Само попречих на една банда соколи да изторят нещо далеч по-лошо. Баща й светкавично се завъртя на пети и Джулия стреснато се сви. Райан забеляза това и се намръщи. Хубава история, момче, но те видях как и пускаш ръка, когато падна. И с какви очи я гледаше само. Очакваш да ти повярвам, че не си я мъчил след всичко, което причини на жена ми и имота ми? Ти нямаш съвест и не те интересува кой може да пострада. За първи път Райан изгуби самообладание. Не съм я докоснал с пръст. Изкрещя той. По дяволите, даже не съм минавал от другата страна на потока Мърфи. Не трябваше да казва точно това на сам Колтън. Лицето му стана мораво, а очите му взеха да мятат светкавици. Потокът се казва Колтън, изчади е такова. И земята е на Колтън и така ще бъде за вечни времена. Жалко, че не сме на моя територия, защото до сега щях да съм те гръмнал. Бащата на Райан се ядоса и се втурна към Колтън. Двамата застанаха толкова близо, че изпъчените им гърди се допираха. Ти да не се опитваш да принудиш момчето ми да се ожени за дъртата ти щерка, а? Баща й пристъпи напред и избута Мърфи с крачка назад. За твоето страхливо копиле. Никога. По-добре мъртва, отколкото жена на Янки. Мърфи изръмжа и муж на баща й в кръста. Двамата се затъркаляха в кълта и взеха да се налагат с ритници и юмруци, захвърляйки пушките на страна. Момчетата се спогледаха, свиха рамене и започнаха да окоръжават баща си с викове. Джулия понечи да се хвърли напред, но избяга, когато преплетената купчина крака и ръце едва не я повали. Няма ли да ги разтървете? Надвика тя проклятията, които си разменяха мъжете. За какво? Изкрещя и Джейсън. Остави ги да освободят напрежението. Което и те направиха. Пердашиха се, докато не се покриха и двамата с дръскотини и кръв. Боят приключи, когато баща й успя да се докопа до пушката си и я насочи към Мърфи. На мига в главата му се опряха два пистолета. По-добре не го прави, старче, предупреди Райан. Бащата на Джулия се поколеба. Накрая изруга и хвърли пушката. Двамата синове на Мърфи се оттеглиха и Колтън се изправи на крака. Старият Мърфи го последва. Двамата се гледаха свирепо, останали без дъх от боя. Е, рече Колтън. Какво? Какво ще сториш за това, че синът ти опозори дъщеря ми? Ама аз никога не съм я докосвал, рече за кой ли път Райан. Щом не даваш да я вземе за жена, не че аз бих позволил, какво искаш? Баща й се ухили с отвратителна тънка усмивка, каквато Джулия не бе виждала преди. Удовлетворение. На Мърфи също не му хареса тази усмивка. Какво означава това? Върни ми фермата и си хващай пътя. И ще сложим край на враждата. Платих ти за тази ферма честно и почтено. Нямам вина, че на времето си загубил имота. Пък и за какво ти още една ферма? Чувам, че и с тази си имаш доста грижи, откакто момчетата ти избягаха и няма кой да ти помага. Нямаше да им се наложи да бягат, ако не бяхте вие, проклетите Янки, и вашата мобилизация. Мърфи се ухили. Казаха ми, че федералистите ти конфискували жито и добитък, задето не искаш да положиш клетва към Съюза. Радвай се, че не са ти изгорили къщата до основи, както стана преди. Виж колко почтено са постъпили, като са те оставили да се грижиш за болната си жена, вместо да влезеш в армията. При тази обида баща изтисна и умруци. Жена ми бере душа заради твоето копиле. Ако си беше стоял вкъщи да я пазиш, нищо нямаше да й се случи. Джулия беше сигурна, че баща й ще изпадне в истерия при тези думи. Мърфи бръкна право в раната. Баща й нямаше мира от угризения за онази ужасна нощ. Понякога Джулия се питаше дали растящата му неприязен към нея не е всъщност отражение на омразата му към самия себе си. Знаеше,
че връждата бе станала още по-жесточена след трагедията, а всички мъже от семейство Колтън се измъчваха от ярост, подклаждана от чувството им за вина. Зачуди се какво ли изпитва Райан. Ако можех да върна времето назад. Гласът на Сам потрепери от гняв. Не ме е страх. Нито от теб, нито от другите Янки. Та какво решаваш? Връщаш ли ми имението или да викам моите хора на помощ? Тази земя е на Мърфи и нито ще бъде върната, нито отнета. Тогава те чакат неприятности. Големи неприятности. Само да кажа на момчетата какво направихте с моето момиче. Върви по дяволите. На лицето на баща и пак цъфна новата му ужасяваща усмивка. Само след вас. Джулия изгледа четиримата мъже. Бяха стигнали до задънена улица. Трябваше тя да направи нещо и макар че няколко пъти бе опитала безуспешно, реши пак да им обясни истината. Татко, кълна се, той не ми направи абсолютно нищо. Млъквай. Няма да ти повярвам, даже и да се закълнеш върху Библията. Сега ще ги оставим да размислят какво ги очаква и ще се приберем вкъщи. Той тръгна към коня си, хвърляйки през рамо една последна забележка към нея. Там ще се разправям с теб. Джулия не искаше да тръгва с него, но нямаше друг избор. Обърна се да го последва, но Райан Мърфи я спря с ръка на рамото й. В очите му прочете и смущение, и гняв. Като че ли не желаеше да я докосне, да й помогне, да я успокои, но не можеше да се въздържи. Може би мъничко съжаляваше за онова, което им бе причинил някога. «Ще те бие ли?» попита той. «Не зная. Не ми се вярва». Джулия пое дълбоко дъх. «Не, няма да го направи». Райан хвърли поглед към баща и гласът му се сниши до шепот, от който и прималя. «Сигурна ли си?» В очите му забеляза нещо, което не бе виждала преди. Не можеше да определи какво е. Завладяна, очарована и изкушена, тя пожела да разгадае този поглед, и то с негова помощ. Името му обаче беше Мърфи и Джулия знаеше, че желанието й никога нямаше да се сбъдне. Три. Прибраха се вкъщи в мълчание. Джулия предпочиташе да върви пеша, само и само да не бъде близко до баща си, но това предложение го ядоса още повече. Тъй, че остана на коня, вкопчена с крака в животното, а скъсаните й поли се развяваха на вятъра. На стотина метра от къщи баща изпря коня и хвана пушката. Джулия се наведе на страна, за да надникне иззад рамото му. Из двора щъкаха коне. «Мама», прошепна тя и скочи на земята. «Чакай, момиче, виждам конете на братята ти. Сигурно са се върнали от Тексас». Той пришпори коня и изостави Джулия да го следва пеша. За разлика от него Джулия изобщо не се зарадва на братята си. Многото коне означаваха, че те са довели и приятелите си. Франк Джеймс я притесняваше, а Контрил и Андерсън направо я ужасяваха. Кол Янгър не беше толкова лош, но той обикновено не идваше с бунтовниците. Искаше и се да се скрие в стаята си и да не си покаже носа навън, но не можеше да остави майка си сама с тази сбирщина. С изненада забеляза, че Джеси Джеймс стои на пост пред вратата с брат си Франк. Преди време Контрил му бе казал, че е много малък за бандата. Бунтовниците ги нямаше цяла зима и Джеси вероятно бе дошъл да се види с Франк. И двамата се направиха, че не я забелязват и не отклониха поглед от пътя и храстите. Джулия се промъкна в къщи, където завари братята си, баща им, Контрил и Андерсън. Никой не й обърна внимание. Майка й лежеше и при появата на Джулия по сивото й лице изби бледа руменина. Джулия й се усмихна, за да я успокои, но усмивката й замръзна, когато чу думите на баща си. Не стига, че едва не умори майка ви, ами погледнете какво стори на сестра ви. Трябва да си плати за това. Всички трябва да си платят. Време е да погледнем по-сериозно на тази връжда, момчета. Четиримата братя на Джулия, Абнер, Бен, Кларк и Делбърт, до един копия на баща си, като по команда обърнаха черните си фанатични очи към нея. Те бяха попили уроците на баща си и мразяха канзасците повече и от него, ако това изобщо бе възможно. Най-силно естествено ненавиждаха Мърфи. Те също се тормозяха от угризения, че не бяха защитили майка си. От всичко на света най-много ненавиждаха хората, които опожариха фермата им и поругаха честта им. Дори Дел, най-младият и най-едрият, за когото Джулия се надяваше да е запазил капка милост, ги ненавиждаше с ужасяваща злоба. Най-малкият и брат бе отраснал в ръцете и тя си го обичаше най-много. Но дори любовта и не му попречи да стане зъл и отвратителен като останалите. Ходеше по петите на братята си, а те вървяха право към войната.
Когато федералното правителство на Северните щати, което поне на думи Мисури подкрепеше, свика всеобща мобилизация, четирите момчета на Колтън избраха друг път и се скриха в гората. В бандата на Куантрилте откриха самишленици, които бяха също толкова зли и решени да си отмъстят на врага. Джулия с ужас осъзна, че баща й замисля да използва нейното премеждие, за да настърви чудовищните си творения и техните приятелчета срещу семейство Мърфи. Преди Джулия би махнала с ръка и би оставила братята си да правят каквото искат. Сега обаче един Мърфи я бе спасил и тя му дължеше благодарност. Макар че животът ѝ минаваше край мъже, готови да се откажат от думата си при всеки полъх на вятъра, Джулия мечтаеше за герой с легендарна чест. Предпочиташе да вярва, че чувството ѝ за достоинство е възпитано от мечтите. Затова нямаше да има мира, докато не върне дълга си към Райан Мърфи. Джулия се промуши покрай братята си и останалите и се изстъпи пред баща си. Не, татко, престани. Той не ми е направил нищо. Само ми помогна. Край потока имаше соколи, които щяха да ме изнасилят, ако той не ги бе изгонил. Баща я изгледа ядосано и плю в краката й. Грозният жест я стресна, но тя не сведе глава, отдавна бе научила, че всяка проява на слабост в тази къща се приема като пълно поражение. След като тя не отстъпи, баща й се озъби и се обърна към двамата мъже, седнали на масата, главатарите Куантрил и Андерсън. Непрестанно повтаря това. Мисля, че онзи е завъртял главата, което ни дава още по-основателна причина да го убием. Макар че аз искам да видя копелето мъртво, откакто ми направи на пепел къщата. Бил Куантрил кимна замислено. Джулия не можеше да разбере дали се съгласява с баща й, или преценява думите му. Човек никога не би взел Куантрил за главатар на банда, ако го срещне на улицата. Висок, слаб, с пясъчно руса коса, тънки мустачки и сини очи, той повече приличаше на даскал, какъвто всъщност е бил допреди няколко години. Школската кариера обаче отдавна бе зад гърба му. Сега Куантрил беше един от най-опасните бунтовнически лидери в Мисури. Другият бил, кървавия бил Андерсън, беше пълна противоположност на съименника си. Рошавата му брада, крещящото облекло и прословутият му обичай да кичи коня си с човешки скалпове изглеждаха направо хрисими пред демоничния блясък в очите му. Той също не продума, но погледна Джулия в очите и се ухили. На Джулия и се зави свят. Двамата я плашеха, това беше и целта им, но колкото и да не харесваше братята си, Джулия знаеше, че е в безопасност в тяхно присъствие. Това и даде смелост отново да се опита да обясни. Полковник Куантрил, преди час-два край потока имаше соколи. Те ме нападнаха и ще ви бъда страхотно благодарна, ако ги накажете. На Андерсън не му хареса, че вместо към него, тя се обърна към Куантрил. Джулия обаче нямаше намерение да общува с бясно животно. Куантрил беше на ръба, но все още не беше потънал отвъд него. За сега. Куантрил смръщи вежди в размисъл и Джулия затаидах. От него зависеше дали цялата банда ще тръгне да преследва соколите или ще нападне ирландците, както искаше баща й. Казваш, че на потока е имало соколи. Баща ти твърди, че враговете са онези Мърфи. Тя винаги се стряскаше от равния северняшки акцент на Куантрил. Беше толкова различен от провлачения говор на семейството й. Напомняше й, че той не е местен, а идва чак от Охайо. Естествено, че Мърфи са враговете, натърти баща й. Проклетото хлапе осъкати жена ми. Баща й говореше истината. Джулия бе крещяла клетви срещу нападателите, но лицата им останаха скрити от нощта. Възможно бе Райан Мърфи да е подпалил дома и осъкатил майка й, но възможно бе и да грешат. Може би баща й бе измислил това, за да си намери оправдание за враждата. Каквато и да беше истината, Райан Мърфи я спаси и тя нямаше да го забрави. Татко само гледа да ви използва, полковник. Той иска да си върне фермата на Мърфи. Каза им, че ако не му я дадат, ще ви извика да ги нападнете. Млъкни, хлапе, да не ти затворя аз устата. Джулия чу тази заплаха толкова пъти през този ден, че вече не й обръщаше внимание. За миг се запита какво ли ще предприемат братята й, ако баща й избухне и я удари. Сигурно нищо, защото той все пак и беше баща. Хе-ме. Куантрил я погледна изпитателно и после измери с очи баща й. Няма нищо лошо в това, да си искаш канзаската земя, сам. Разбирам те за жена ти и дъщеря ти. Но не мога да ти позволя да използваш четата за лични цели. Цяла зима бяхме на юг и сега на момчетата им предстои важна работа. Важни военни дела.
Той хвърли поглед към Джулия. Но ако ни остане време, по-късно може да се отбием при Мърфи. От леглото се дочу стенание. Джулия забрави за другите си проблеми и се втурна към майка си. Мамо! Приседна до краката и тя. Пак ли ти е зле? Майка й направи знак да се приближи. Баща ти удари ли те? Прошепна тя в ухото й. Не, мамо. Значи се е бил с Мърфи. С господин Мърфи, да. Беше много грозно, мамо. Майка й се отпусна назад и затвори очи. Посинелите й устни бяха стиснати. Не му обръщай внимание. Забрави ги. Нищо повече не можеш да направиш. А сега върви горе и се преоблечи, преди тези зверове да се развихрят. Съвсем беше забравила за скъсаната си рокля и ужасния си вид. Краката й се виждаха през парцалите. Ризата й се подаваше от съдрания корсаж. Не носеше корсет, защото нямаше кой да й го връзва всеки ден, а сама не можеше. Сигурно приличаше на уличница, а това беше много неподходящо в присъствието на грубите мъже, които представляваха нейния свят. Джулия надзърна през рамо към останалите. Бяха се събрали в кръг и шепнешком обсъждаха пъклените си планове. Един обаче стоеше настрана. Тъмните лоши очи на Бил Андерсън пак пресрещнаха нейните и той се усмихна както преди. Напомни и за мъжете от потока, как похотливо я оглеждаха, как един я докосна. Преглътна топката, която беше стегнала гърлото й, и тръгна към стълбите, без да откъсва очи от кървавия Бил. Повтори си на ум, че никога не бива да застава с гръб към луд човек. Втурна се към втория етаж, който построиха след пожара. Стаята бе нейно убежище. Щом влезе, Джулия залости вратата и въздъхна с облегчение, че е далеч от злия поглед на Андерсън. Трябваше да бъде на штрек. Кървавия Бил нямаше да се оплаши от братята й. Щеше да задоволи страстите си и после да се оправя с последствията, а може би щеше да го направи и предварително. Щеше да избие братята й до един. Джулия беше възпитана да поставя на първо място семейството си, на второ – родината, а за себе си да мисли чак накрая. Затова реши, че няма да позволи на Андерсън да си намери повод да нарани някой от близките й. Половин час се ми, но колкото и силно да търкаше кожата си, колкото и да жулеше сапунът, не можа да изтрие усещането за насилие срещу тялото и душата си. Успокои се чак когато си спомни за ръката на Райан Мърфи. Докосването му, дълбокият глас и необичайният таинствен поглед я караха да се чувства жена. Как бе възможно очите на най-големия и враг да я успокояват, а приятелят за приятел Андерсън така да я плаши? Макар и техен противник, Райан не беше зъл. Той и се бе притекал на помощ, независимо от нейния происход, бе я спасил независимо от името й. Райан прекара следващите два дни на полето. Накрая имаше чувството, че гърбът му ще се пречупи. Разчистването на нивата беше непосилна задача заради жилавите бурени, твърдата червена пръст и камъните. Всяка година хвърляха нечовешки усилия да изкоренят плевелите. Засаждането на посевите им отнемаше още повече време. Работата беше тежка, а бързаха да свършат, преди Райан да се върне в отряда си. Той вече имаше чувството, че живее в безкраен кошмар. Ако поне можеше да спи нормално, Райан сигурно нямаше да се чувства толкова зле. Но щом затвореше очи, в главата му се завърташе необичаен сън. Майка му, сестра му и Джулия Колтън вървяха заедно по тъмна пътека. Появата на трите в един и същ сън го изкарваше от кожата му. Какво общо имаха те помежду си? Райан стоеше в дъното на двора с просмукана от пот сламена шапка в ръка и се наслаждаваше на слънцето, което преваляше на запад. Сплъстена от прах и пот, косата му не помръдваше от лекия вятър. Хвърли поглед към варела с вода до задната врата. Подяволите! Той захвърли шапката си на земята и тръгна към вира. Смяташе да поплува, както си беше с дрехите. Мирисът на вода го омагьоса. Беше чувал, че когато добитъкът подуши извор след дълъг преход през пустинята, се хвърля неудържимо към водата. Напълно разбираше този устрем. Изуб от ушите си, свали оръжията и хукна към потока. Скочи от брега и изплува в средата на вира с плясък, който би накарал Джейсън да умре от гордост. Пое си въздух и се гмурна към дъното. Хладките вълни измиха жегата, подтай праха от кожата и косата му. Излезе на повърхността, пръскайки навсякъде пяна, и заплува към плитчините. Съблече ризата си, измъкна се от панталона и хвърли всичките си дрехи на брега. Обърна се по гръб и заплува с силни махове нагоре по течението в дълбокото. Загледа се в небето, където залезът на слънцето и изгревът на луната се застъпваха.
Канзас беше неговият дом, и той си го обичаше. Почти нищо не помнеше от родния си град в изтока, освен непрестанната шумотевица, мръсотията и тълпите от хора. Имаше далеч по-ярки спомени за красотата на Ирландия от разказите на баща си и за обичта към Америка, внушавана от майка му. Свободата и надеждата тук го привличаха, така както и родителите му. Семейство Мърфи се премести в Канзас през 1854 година, за да помогне на щата да премахне робството, преди да влезе в Федералния съюз. Взеха жителство, за да могат да гласуват. Следващите години обаче им донесоха такива трагедии, че те забравиха първоначалната си цел. Понякога Райан се питаше дали баща му беше убеден привърженик на каузата, или я поддържаше само от преклонение към майка му. Какво ли беше да загубиш човек, когато обичаш толкова много, че със смъртта му да умре и радостта ти от живота? На времето баща му беше съвсем друг човек, суров, но любящ. Обожаваше дъщеря си. Гордееше се с синовете си. Смъртта на жена му го промени и го изпълни с гняв. Макар че наричаше соколите измет, баща му го похвали, когато реши да тръгне с тях. След като ги напусна, за да се запише в граничната полиция, баща му не каза нищо, но Райан усети разочарованието му. Миналата година Катлин се върна у дома няма и плашлива. Тогава Райан се разтревожи, че гневът на баща му ще го доведе до лудост. Цялото семейство се разпадаше, а той не можеше да направи нищо, за да го спре. Райан въздъхна. Прегръдката на реката и тишината успокоиха болките му. Погледът му се разхождаше по пейзажа край брега, храст, дърво, патица, Джулия. Стресна се, загуби ритъм и потъна. След миг изплува, кашляйки и пръскайки пяна наоколо. Успя да стъпи на дъното и да се изправи, водата му стигаше до раменете. Джулия продължаваше да стои на мястото си и Райан осъзна, че не му се привижда. Какво правиш тук? Скарай се той, отмятайки мократа коса от очите си. Не си ли взе бележка след предишната си разходка из гората? Джулия седна до водата. Спускащият се мрак почти я скриваше. Косата й блестеше, обагрена в червено от последните лъчи на залеза. Ухаеше на рози и солени сълзи, ароматът се носеше по реката и го замайваше. Тогава и ти беше далеч от вашата земя. Тя размаха огромен пистолет. Този път си нося пищова на баба. Райан погледна оръжието и се ядоса, че е зарязал своето крайвирчето. Нямаше как да се добере до него, дори и да не беше гол, както майка го е родила. Почувства се много неловко. По доволната й физиономия разбра, че тя го усеща и се потопи до шия във водата. Започна да претегля възможностите си за бягство, без да я изпуска от поглед. Ако тя реши да стреля, водата нямаше да го спаси. И да хукне да бяга, въздухът също нямаше да му бъде от полза. Тя продължаваше да го зяпа с палава усмивка. Пистолетът изобщо не сочеше към него. Изглежда, нямаше намерение да го убива. Знаеш ли как да боравиш с това чудо, за да не отнесеш нечия глава? Усмивката й цъфна още по-широко. Ако поискам, мога и да отнеса. Умея да боравя с пистолет, баба ме научи. Тези дърварски жени, измърмори Райан. Радостта й помръкна и Райан се прокле за изпуснатата забележка. До сега не я бе виждал да се усмихва, а усмивката й беше толкова чаровна. Пак се наруга. Какво му ставаше? Не стига, че по цели нощи я сънуваше, ами сега трябваше да чезне и по усмивката й. Тя сигурно искаше нещо от него, най-вероятно да разбере дали той е бил сред нападателите на майка й. Райан реши, че е най-добре бързо да приключи с тази история. Какво искаш? Не ти благодарих. Гласът ти прозвуча необичайно силно в притихналия здрач. Думите й го изненадаха и той се сопна. За какво? За това, че ме спаси. Беше глупаво, от моя страна, да се отдалечавам сама, без никаква защита. Знам, че е война, но... Тя свира мене. Нямах представа колко са се влошили нещата. Мислех, че съм в безопасност. А не беше. Той наклони глава и се взря в очите й. Искрена ли бе тази невинност? И сега не си в безопасност, заключи накрая той. Исках да те видя. Ето, че се започна, помисли си Райан. Сега ще ме попита. Ако отговоря искрено, ще ме застреля, както заслужавам. И да излъжа, сигурно пак ще ме убие и не мога да я виня за това. Защо? Трябваше да те предупредя. Тя се изправи, прибра тежкия пищов в джоба на тъмносинята си рокля и мушна ръце в гънките на полата си. Баща ми разказа на братята ми за теб.
За това, което вярва, че си ми сторил. Райан забрави за миг всички останали въпроси и нощи. Братята й са се върнали. Очуди се, че още не са го посетили с заредени пушки. По гърба му полазиха тръпки. А може би те бяха тук, с сестра си. Тя твърдеше, че идва да му благодари, но защо да й вярва? Само защото беше жена, и то прекрасна жена, не означаваше, че е по-малко Колтън от останалите си роднини. Започна да отстъпва сантиметър по сантиметър към своя територия, където беше оръжието му, без да престава да й говори. Не ме е страх от братята ти. А трябва. Без да осъзнава, Джулия тръгна с него надолу по течението. Мен ме е страх. Ако Колтън не могат да те оплашат, би трябвало да се стреснеш поне от Куонтрио и Андерсън. И те ли са тук? Да. И татко им разказа измишльотините си за теб. Аз се опитах да им обясня, че трябва да тръгнат след соколите. Райан възприе това като удар по честта му. Нямам нужда от твоята помощ. Джулия също се ядоса. Куонтрио каза, че някой ден може да те навестят. Не се и съмнявам. Райан си каза, че ще се постарае неговия отряд да дежури наблизо, докато Куонтрио и другарчетата му не се махнат. Почти бяха стигнали до вира, където бе зарязал оръжието и дрехите си. Сега Джулия вече беше на чужда територия. Той би следвало да се чувства по-спокоен, но съвсем не бе така. Тревожеше се, че тя е в опасност. Всичките му приятни мисли се изпариха. Беше на щрек, въпреки че ако братята й се криеха в храстите, до сега щяха да са го гръмнали. «Защо ми обясняваш всичко това?» Попита той. «Не предаваш ли семейството си по този начин?» Джулия наведе глава. «Те сигурно така мислят. Но аз вярвам, че трябва да ти се отблагодаря за помощта. Не може да бъде. Жив Колтън с чест!» Тя вирна нос. «Невероятно ли ти звучи?» Не съм срещал досега такъв представител на вашия род. Е, сега ти се случи. Ами, той я погледна. Сега квит ли сме? Ти как мислиш? Бяха много далеч от равенството, но след като тя не зададе въпроса, който стоеше между тях, той нямаше намерение да й отговаря. Признаеше ли си, щеше да бъде убит. Сигурно го заслужаваше, но още не бе изпълнил обета си. Добре, рече той. Квит сме. Макар че не ти помогнах, за да те задължа да ми върнеш услуга. А всъщност, защо го направи? И аз това се питам. Райан свира мене. Нямаше желание да разкрива пред една непозната тайните си тегоби и угризения. Не можех да позволя да те наранят, въпреки че си мой враг. Повечето хора не биха се намесили. Зная. Двамата замълчаха. Райан искаше да си вземе дрехите и да се облече. След залеза доскоро приятно хладката вода бе станала студена и зъбите му тракаха. Трябваше бързо да се отърве от нея и се досети как да го направи. А къде са братята ти сега? Тя се изсмя. Не ти влиза в работата, Райан Мърфи. Чак такъв предател не съм. Само ще ти кажа, че не са у дома, тъй че животът ти е извън опасност за момента. Моят също. Струваше си да опитам. Е, тя събра полите си, най-добре да тръгвам. Аз също. Тя се обърна и тръгна по криволичещия път към дома си. Фигурата й скоро се стопи в посребрения мрак и Райан с изненада усети, че топката в гърдите му пак почва да го мъчи. От толкова време живееше с тази болка, а преди малко бе изчезнала в присъствието на Джулия. Райан разтърси глава. Умората и луната го подлудяваха. Момичето просто му бе върнало услуга, защото мислеше, че му я дължи. Възхищаваше се на чувството и за чест, което я накара да го предупреди за плановете на баща и братята й. Уважаваше и предаността й към семейството, заради която не му каза нищо повече. Но тя въпреки всичко беше враг. Не биваше да мисли за усмивката й, за смеха, за уханието на Рози, което я следваше като сянка. Преплува вира и излезе от водата. Подсуши се с ризата си и тък му протягаше ръка да вземе панталоните си, когато го стресна познат глас. «Всяка вечер по залез слънце идвам до потока за вода», каза Джулия. Райан се обърна, прикрил с панталоните слабините си. На отсрещния бряг нямаше никой, но гласът и уханието на Рози го следваха чак докато се прибра и не го напуснаха и в съня му. Джулия се гълча по целия път към фермата. Защо, за Бога, се скри да го дебне как ще излезе от потока? Мама би умряла, ако чуеше. А татко щеше. Дори не и се помисляше какво би сторил баща й. От съдбоносния ден,
в който бе срещнала Райан Мърфи, баща изпря да й говори. Държеше се, сякаш тя не съществува. Понякога чуваше родителите си да се карат посред нощ, нещо, което преди не правеха. Баща й винаги се бе отнасил към майка и с търпение, ако не с обич. Тя му бе родила 4 синове и за това заслужаваше уважението му. Бе заболяла, защото той не я опази и за това заслужаваше предаността му. Сам Колтън никога не бе спорил с жена си, никога не й бе повишавал тон, не бе преминавал границата на насиленото си търпение, до сега, и това само доказваше колко се бе променил. Джулия попита майка си за какво е бил спорът, но тя не й каза. Разплака се безмълвно и сърцераздирателно и Джулия спря да пита. Прогони от съзнанието си объркващите, тъжни мисли за дома и се размечта за стройното силно тяло на Райан. Мускулите му изпъкнаха така съблазнително, когато се подпря на ръце, за да излезе от водата. Луната хвърляше сребърни сенки по златистия му гръб. Задникът му бе по-светъл, защото не беше докосван от слънцето. Сърцето й лудо препусна, когато го видя да се навежда за ризата си и да изтрива невероятно стройното си тяло. Тогава нямаше намерение да се обажда, но го направи, макар че не трябваше. А щом той се обърна с лице към нея, тя се сниши в шубрака и огледа широките му гърди, осеяни с косъмчета, и плоския корем. Наблюдението й приключи до там, защото той смутено се бе прикрил с панталоните си. Нощният въздух галеше с освежителен бриз и спотеното й лице. Райан положително щеше да я помисли за лека жена, ако не заради следенето, то заради уговорката, която му предложи. Срамуваше се, но не успяваше да се накара да съжали за стореното. Искаше да го попита наистина ли е бил с соколите, които нападнаха майка й. Познаваше баща си, той бе способен да пусне такъв слух, без него да има капка истина. Но когато се озова пред Райан, не намери сили да зададе въпроса. Ако той беше един от нападателите, тя трябваше да го презре. Да пожелая смъртта му. И даже сама да го убие. Не можеше да понесе тези мисли, затова предпочете пътя на страхливците и остави въпросът да виси мълчаливо между тях. Онова, което не знаеше, не можеше да им навреди. Когато бе с Райан Мърфи, непрестанната самота, която я измъчваше и беше част от тялото и душата й, избледняваше. Мечтаеше да го види отново и да се опита да разбере как е възможно един мъж, когато трябва да мрази, да я омагьоса така, че да не може да откъсне мислите си от него по цял ден и по цяла нощ. 4. Цял ден Райан се убеждаваше, че няма намерение да се срещне Джулия Колтън, но щом денят превали, той хукна към потока, проклинайки се по пътя, задето е такъв глупак. Ами ако беше капан и там го чакаха братята или самата тя бе решила да го убие? За всеки случай взе коня и провери оръжията. Каза си, че не може да изпусне шанса да научи малко повече за Куонтрио и бандата му, макар че подозираше, че тя няма да се изтърве. За нищо на света обаче не искаше да си признае истината, че след като цяла нощ я сънува, споменът за гласа и го примами като песен на сирена към мястото на срещата. Нагази с коня в потока и огледа храстите, но не забеляза нищо. Разбира се, ако хората на Колтън се криеха там, той щеше да ги види чак когато го хвърлят във въздуха. Голям глупак беше. Конят му наостри уши и изпръхтя нещо като поздрав. Райан извади пистолета си и го насочи към мърдащия храст. От листака изскочи Джулия, но като го видя, се стресна, изпусна ведрото и сложи ръка на кръста си. Уплаши ме, скара му се тя и се наведе да вземе ведрото. Райан прибра оръжието и слезе от коня. Не вярваше, че ще дойда. Не съвсем. Тя отиде до потока, потопи ведрото в плитчините и го извади, а после прокара пръст по повърхността на водата. Вълничките се понесоха като вятър през царевична нива. Беше глупаво да ти казвам кога ходя за вода. Надявах се поне ти да не си толкова глупав като мен и да не дойдеш. Сбъркала си. Ръката й застина, въпреки че тя не се изправи, нито пък се обърна да го погледне. Ако баща ми разбере, че сме тук. Знам, прекъсна я той. И за моя се отнася същото. Търсим си белята. Да. Тя се изправи и го погледна. Залязващото слънце осветяваше косата й откъм гърба и засенчваше лицето й, но гласът й издаваше объркване. Защо сме тук? Може би опасностите ни привличат. Тя наклони глава и го погледна. Теб може да те привличат. Аз обичам спокойствието. Много необичайно за жена от дърварите. Джулия настръхна. Аз не съм дърварка. А каква си?
Тя въздъхна и раменете й хлътнаха. Нямам представа. Тя мина край него и седна на тревата, която разделяше потока от гората. Той лови уханието на Рози и го последва. Седна до нея достатъчно близо, за да я докосне, но не посмя. Между тях се зараждаше нещо необичайно. Нещо, на което той трябваше веднага да сложи край, но нямаше сили. Жадуваше да бъде с нея, да й говори, да я слуша и да усеща това, което ги бе поразило като светкавица в нощта. Да не би да си против позицията на семейството ти във войната. Рече той. Аз съм против войната. Толкова убийства, пожари, боеве. И за какво? За справедливата кауза. Коя е тази справедлива кауза? Единство, свобода, родина. Тя го погледна замислено. За това ли беше с соколите? Не, отвърна той. Тя беше на косъм да му зададе въпроса, който щеше да ги изправи един срещу друг. Това щеше да сложи край на кротките им срещи през нощта. Райан не можеше да си представи, че ще загуби този оазис на спокойствието в бурята на своя живот. Преди тя да успее да му зададе друг въпрос, той я изпревари. Ами братята ти, ти си им предана, обичаш ги, въпреки че живеят по законите на насилието. Те са престъпници и ще бъдат разстреляни, ако някога ги заловят. Джулия му хвърли подозрителен поглед. Понякога ми е много трудно да ги обичам. Но те са ми братя. Тя вдигна глава към небето. Мечтая. Говореше разпалено с развълнувано лице и Райан почувства, че го привлича още повече от преди. Също като нея и той мечтаеше за много неща в таинствената тишина на безсънните си нощи. От години нямаше с кого да споделя мечтите, надеждите и желанията си. Едва сега осъзна, че това много му бе липсвало. За какво мечтаеш? Прошепна той. Тя го погледна сепнато, сякаш бе забравила за присъствието му, и после обърна глава на другата страна, за да не вижда очите й. Глупаво е. Знам, че си дошъл тук, за да измъкнеш информация за братята ми. Чуй какво ще ти кажа сега, независимо, че те са лоши, убиват хора и аз ги презирам заради това, те са мои братя, част от моето семейство. Те ще ме защитят от всеки и от всичко. Никога няма да ги предам, въпреки че... Тя продължаваше да крие лицето си, но Райан я хвана за брадичката. При първия допир на пръстите му тя се стресна и искрата премина и в неговото тяло. Той нежно я обърна към себе си. Тя отвори широко очи. Облиза устни и той жадно проследи влажната ивица. Въпреки какво? Свърчаха щурци, в реката се чуваше плясъкът на рибите. Конят му разтърси грива, за да прогони муха, но между тях цареше мълчание. Джулия. На устните му напираше друг въпрос, въпросът, който пулсираше в кръвта, в главата, в слабините му. Това бе лудост. Тя беше отрова, но той нямаше сили да я остави. Тя усети промяната у него и се отдръпна, без да откъсва очи от неговите. Майка ми казва, че съм голяма мечтателка, че съм четяла прекалено много книги и съм се възхищавала прекалено много на фантасмагориите в тях. Тя вирна брадичка. Но зная къде е истината. Вярвам, че някъде на този свят съществува мъж, който държи на честта си, който умее да бъде едновременно силен и нежен и не живее по законите на насилието и мъста. Мъж, който се учи от грешките си и продължава напред. Последните й думи развалиха магията между двамата. Райан стана и се отдалечи от топлината и уханието й, от възбудата, с която тя наелектризира тялото му и от спокойствието, което бе донесла на душата му. Не можеше да бъде мъжът от нейните мечти. И да държеше на честта си, той се водеше от законите на отмъщението, заради майка си, сестра си и всеки загинал от ръката на лудите южняци. Съдбата му беше начертана от клетвата за мъст, а не от момичето, което мечтаеше за невъзможни неща. Нямаше значение, че тези нейни мечти събуждаха една отдавна погребана част от него. Макар и да бе обърнал гръб на соколите, той нямаше намерение да престъпи обета си. Не можеше да го стори и да продължи да живее със себе си. Тя също се изправи. Райан. Приближи се до него. Докосна го по рамото и този едва доловим допир го изпълни с неудържимо желание. Не бе си давал сметка колко много му липсват женските ласки. Спомни си за майка си и нейната нежност и самотата го връхлетя с същата болка, която бе изпитал при смъртта й. Прокле слабостта си. Стараеше се да се пребори с нея, но тя винаги го навестяваше в черната тишина на нощта. Джулия отдръпна ръката си и той се обърна към нея. На лицето й се изписа страх и тя понечи да избяга, но той я хвана.
Успокой се. Райан я прегърна и погали с палец дланта й, укротявайки я така, както би направил с подплашен в битка кон. Няма защо да се страхуваш от мен. Но не бива да ми имаш доверие. Ще направя всичко възможно да защитя моето семейство от твоето и да вкарам братята ти в затвора, ако не и по-лошо. Джулия спря да се дърпа, но още беше оплашена. Не трябва да изпитваш такава омраза. Напротив, трябва. Но защо? Дал обет. Не го ли изпълня, всичко, в което вярвам, ще се окаже лъжа. Доброто ще стане лошо, честта ще се превърне просто в дума, а злите ще победят. Тя пристъпи към него и го хвана за брадичката. Нежното и докосване го прониза от главата до петите. Моето семейство би казало, че съм много лоша, щом се срещам с теб. Не вярвам. Тя се усмихна тъжно и издърпа ръката си. Това само доказва, че едно нещо е лошо само в очите на страничен наблюдател. Докато той размишляваше над думите й, тя грабна ведрото и хукна към къщи. Точно преди да изчезне в храстите, се обърна. Утре. Той кимна, без да може да овладее нуждата си да я види пак. Тя го омагьоса с гласа, уханието и нежността си. Разговорът с нея му носеше успокоение, каквото отдавна нямаше в неговия живот, от смъртта на майка му. Границите между доброто и злото, между правилното и грешното се размиха в съзнанието му, но Райан знаеше, че ще продължи да се среща с Джулия Колтън независимо колко опасно бе това за тях двамата. Тайните им срещи продължиха. За Джулия те бяха единственият светъл лъч в иначе мрачните й дни. Неизбежното завръщане на Райан в полицейския отряд ги правеше още по-безценни. Докато си говореха при потока, Джулия се залъгваше, че той не е враг. Наричаше го единствено с малкото му име. Никога не произнесе фамилията му, Мърфи. Разговаряха за най-различни неща, но избягваха всякакви въпроси, които можеха да разрушат крехкия им мир. Срещаха се в един измислен свят на мечтите, където още никой не бе загинал или пострадал заради името си. За нея Райан беше интересен млад мъж, който говореше с нея като с равна, а не като с досадница или слугиня. Уважаваше нейното мнение. Искаше да научи за какво мечтае, какви са надеждите и желанията й. Говореха само за бъдещето, без да споменават миналото. Тя му обясняваше как си представя мира и той я слушаше, макар че не бе съгласен с нея. Джулия усещаше, че в сърцето си той не е лош като всички останали мъже наоколо. Той я привличаше както никой досега. Споделяха си, говореха и се стараеха с всички сили да не обръщат внимание на чувството, което кипваше в кръвта им при всеки допир. Когато заминеше, той пак щеше да се превърне във враг, а на нея щеше да й остане единствено споменът за тези вечери на лунна светлина. Спомени за приятеля, който и бе станал толкова необходим. Една вечер Райан закъсня и Джулия се разтревожи. Кръстосваше полянката и се чудеше дали да не прецапа през водата до другия бряг. Отказа се, защото си даде сметка, че няма смисъл. Не можеше да отиде до дома му, както и той не можеше да се приближи до нейния. Тази мисъл я накара да се разтрепери въпреки душната влажна жега. Задаваше се буря. Грамотевиците бяха още далеч, но напрежението във въздуха я притискаше и усилваше притеснението й. Защо продължаваше да се среща с него и да предизвиква съдбата? Хванеха ли ги, него щяха да го убият на място, а тя нямаше да се отърве без бой. И двамата го знаеха, но не можеха да престанат да се виждат. И за какво? За един час на ден с мъж, когато дори не можеше да целуне. Целуне? Откъде и хрумна тази идея? За никой мъж до сега не бяха идвали на ум такива неща. С Райан Мърфи обаче не мислеше почти за нищо друго. Дали майка й нямаше да се окаже права? Привличаха ли я опасностите? Само като флиртува с смъртта ли можеше да се почувства жива? Или самият Райан събуждаше у нея нещо, което до сега не бе забелязвала? Мислите й се върнаха на Райан. Как слънцето позлатяваше косата му, а луната я пълнеше с сребърни нишки. Ръцете му бяха груби и мазолести, но я докосваха с нежност, от която изсекваше дъхът. От дълбокия му глас кожата й настръхваше. А уханието му, на мъж, сапун и слънце, я преследваше всяка нощ в сънищата й. Джулия изсумтя недоволно. Никога нямаше да получи целувка от Райан Мърфи. Отношенията им, започнали от връщането на една услуга, бяха поели по пътя на необичайно приятелство. Джулия се опитваше да го убеди, че промяната трябва да бъде наложена с мирни средства, а не с война.
но тя беше здравомислещо момиче, макар че мечтите й съвсем не бяха разумни. Райан се появи в мрака, който обгръщаше канзаския бряг на потока. Джулия въздъхна с облегчение, но радостта й бързо угасна. Утре се прибирам в отряда. Очите й плувнаха в сълзи. Райан, остани. И двамата се изненадаха от нейната реакция. Не мога. Знаеш много добре, че трябва да отида. Но се надявах да не се случи. Той объркан поклати глава. И защо според теб трябва да остана? Не зная. Надявах се да осъзнаеш, че тази война няма да разреши нищо. Нито за теб, нито за когото и да било друг. Може би е така. Но не мога да си седя вкъщи и нищо да не правя. Тя заби поглед в краката си и си призна истината. Ще ми липсваш. Винаги съм искала да имам приятел. Тя го погледна в очите. Ти си ми първият. Думите й увиснаха в тишината между двамата. В очите му сякаш блеснаха светкавици. Той пристъпи към нея, прегърна я през кръста и я притисна към огромното си силно тяло. Джулия затаи дъх. Не осъзна какво му каза, но думите й го преобразиха. Не искам да ти бъда приятел, промърмори той. Тя го погледна, но не намери никакъв отговор в очите му. А какво искаш? Ето това. Райан впи устни в нейните, бяха твърди като мускулите му и топли като нощта. Разумът излетя от главата й. Не можеше да мисли за нищо друго, освен за протяжната топлина, която се разливаше по цялото й тяло, забавяше кръвта във вените и разтупкваше сърцето й. Главата й се замая, тялото й се изпъна като струна. Това беше първата й целувка, но Джулия знаеше, че тя ще промени завинаги живота й. Какво е то? Прошепна му тя. През ясно сините му очи пробяга сянка на тъга и вина, която Джулия разбираше много добре. Само неприятности. Искаш ли да спра? Тя се усмихна и прогони предупредителния звън в ушите си. Не. Целуни ме пак. Само още веднъж. Сенките в очите му изчезнаха и те загоряха с таинствения плам, за който тя жадуваше. Устните му отново я докоснаха и на нея и се стори, че през очите може да надникне в душата му. Имаше чувството, че вътре в нея избухва пожар. По гърба й полазиха тръпки, но не от вятъра, а от някакво неуловимо обещание. Това бяха тайните на нощта, фантазиите, които не можеше да разбере. Джулия се остави лудостта да я погълне. Той хапеше треперещата й уста, прокарваше език по непривикналите й на целувки устни. Страстта му я сепна и тя затаи дъх. Той разтвори устните й и накара езика й да танцува. Тази интимност трябваше да я шокира, но тя само си пожела той да не спира. Никога не си бе представила, че една целувка може да бъде толкова разтърсваща. Райан зашепна името и изрови пръсти в косите й. Фибите паднаха и кичурите се разпиляха свободно по раменете й. Рязкото му движение я извади за миг от главозамайването и тя сложи ръка на пистолета в джоба си. Той обаче изобщо не мислеше да я наранява. Овладя моментната си необузданост и нежно погали лицето й. Обгърна шията и тя усети как и прималява от страст, каквато никога не бе изпитвала. Колко пъти бе гадала в самотния мрак на стаята си какво е да бъде прегръщена толкова нежно. Да чувства нещо различно от самота, страх и вина. Сега не можеше да назове това необикновено, прекрасно усещане. Люшкаше се между тревогата и вълнението, гърдите й дишаха очестено, а в най-съкровените й дълбини се зараждаше странна гореща тръпка. Несъзнателно Райан прокара пръсти по копчетата на роклята й. Изведнъж се усети и отдели устни от нейните. После измърмори някакво проклятие и се откъсна от прегръдките й. Аз не съм твой приятел, Джулия. Не бива да ме смяташ за такъв. Винаги трябва да помниш името ми. Насладата от първата целувка в живота й се стопи. Лицето й пламна от смущение и гняв. Той си беше и завинаги щеше да остане нейн враг. А ти мислеше ли за моето име, докато ме целуваше, Райан? Мисля, че се опитваш да излъжеш и себе си, и мен. Ти целуна мен. И изобщо не те вълнуваше, че съм Колтън. Той се приближи и заплашително надвеси над нея огромното си, силно тяло. Тя отстъпи крачка назад, но реши, че няма да бяга, каквото ще да става. Напротив, вълнува ме, промълви той с неочаквано мек глас. Очите му обаче хвърляха мълнии. Но няма да ти позволя да ме омаеш с сладкия си глас и изкусително тяло да зарежа това, в което вярвам, само защото те желая. Аз трябва да отмъстя. Сякаш дяволът влезе в устата и нареди какво да каже, без да успее да се спре.
като си толкова решен да служиш на каузата си, какво правиш в този бебешки граничен отряд? Върви в истинската армия. Влез в истинска битка. Или си страхливец, както разправят братята ми? Има ли истина в слуховете, които се носят за теб? Той присви очи и на лицето му се изписа злоба. Джулия внезапно си припомни първата им среща. Онези четирима мъже бяха избягали от него, защото се бяха изплашили от властния му глас и стоманен поглед. Този човек беше опасен, колкото и нежен да се показваше. В последните няколко дни Джулия бе живяла с заблудата, че ще успее да опитоми лъва в него. А трябваше да се досети, че нито зверовете, нито мъжете можеха да бъдат отказани от истинската си природа, отмъщение и жестокост. Защо не ми зададеш въпроса, който отдавна те мъчи, Джулия? Тя отвори уста, но не намери сили да проговори. Той обаче й отговори, без да я дочака да попита. Бях там. Джулия застина, уплашена, че ако помръдне, той ще млъкне. Макар че преди отказваше да чуе истината, сега искаше да научи всичко. Бях на 16 години, когато отидох при соколите, макар че те не ме взимаха на нападения. Оставяха ме да пазя конете, да паля огън. Понякога, когато попаднахме в засада, ми даваха да зареждам пушките. Но в онази нощ бях с тях. Райан млъкна и зарея поглед в далечината. Джулия наблюдаваше как у него се борят гняв, ужас, вина и страх. Видях ги как подпалват къщата ви и не направих нищо да им попреча. Не знаех, че вътре има хора. Разбрах го чак когато те чух да ни проклинаш. Вече беше изнесла майка си навън и двете бяхте в безопасност. На следващия ден избягах и повече не се върнах. Твоите братя обаче ни издирваха, за да отмъстят. Не мога да ги виня, но нямах право да им позволя да сторят нещо на семейството ми заради мен. Отидох в граничната полиция, за да бъда наблизо и да мога да помагам на баща си. Но аз бях там, Джулия. Бях там. Между тях се възцари тежко мълчание. Мъжът, който й даде първата целувка, беше осъкатил майка и разбил живота й. Страните й почервеняха и очите й се напълниха с сълзи на болка и гняв срещу тази война. Извърна се, за да не види той слабостта и отприщи яда си. Махай се. Заминавай при проклетия си отряд. Продължавай да се преструваш, че правиш нещо за безценната си кауза. И ти не си по-добър от баща ми и братята ми. Никога не съм твърдял обратното. При това кротко съгласие нейният гняв се изпари. Той признаваше грешката си. Несъмнено живееше с вината, която го измъчваше непрестанно от години. Затова беше различен от братята и баща й. Те нападаха, който им се изпречи пред очите, и никога не съжаляваха. Нощта се спускаше над тях. Целувката и разменените думи ги мъчеха. Тишината ставаше непоносима. Ти си права за едно, рече накрая Райан. За какво? Щом съм отдал живота си на един обет, трябва да го изпълня. Ако вярвам в каузата, за която загина майка ми, трябва да действам, преди да е станало късно. Това съвсем не беше смисълът на думите й. Тя се обърна, но Райан вече се отдалечаваше. Не, Райан. Тръгна след него с намерението да спори, но той се върна, грабна я в прегръдките си и я целуна отново. Разумът й пак се замъгли и тя се остави на милувките му. Райан рязко отдръпна устни и задъхано каза. Това беше много лоша идея, нали? Изобщо не трябваше да те целувам. Сега никога няма да мога да те забравя. Обърна се и я изостави на брега на потока. Джулия дълго го проклина, после започна да руга и себе си. Каквато беше глупачка, и тя нямаше да може да го забрави. Райан тръгна при зори на следващата сутрин, за да се запише и до обяд да приключи с задачата си. По пътя се отби през църквата на хълма. Кулата й се извисяваше към облаците, остров на мира насред бушуващия океан на войната. Върза коня си на оградата и стъпи в един съвсем различен свят. Прохладата освежи пламналото му лице, приглушената светлина успокои очите му, тишината укроти препускащото му сърце. Вдишваше с пълни гърди уханния въздух и наблюдаваше танца на пламъчетата по свещите. Стъклописите на прозорците отсветяваха слънчевите лъчи. Райан се запъти към завесата в дъното на църквата. Шпорите му дрънчаха по мраморния пот. Свали шапката си и я захвърли на една пейка, после дръпна завесата и се скри зад нея. Обгърна го пълен мрак. Пое дълбоко дъх и започна. Благослови ме, отче, съгреших. От. Той млъкна и се опита да си припомни, но накрая се отказа. От цяла вечност не съм идвал да се изповядам.
Надали е чак цяла вечност. На мен поне така ми се струва. И какъв грях ще ми признаеш сега? Гласът беше сериозен, но в същото време развеселен. Това накара Райан да се усмихне в тъмнината. Имаше нужда от такъв спокоен разумен глас насред цялата лудост, която бушуваше в него и около него. Целунах едно момиче. От другата страна на преградката се дочу изсумтяване, сякаш отецът бе прихнал да се смее, но бързо се бе овладял. Направил си го против нейното желание. Съвсем не. И тя го искаше. Тогава в какво е грехът ти? В името й. Името й е грях. Гласът бе объркан. За мен да. Обясни ми. Тя се казва Джулия. Чудесно име. Колтън. Веселието на отеца се изпари и той ужасено попита. Какво? Джулия Колтън. Да не си изгубил ума. Мисля, че да. Братята й ще те убият. Ако баща й не ги изпревари. Как можа да го направиш? Райан не можа да се сдържи повече на едно място. Стана, отметна завесата и излезе в пустата църква. Другата завеса също се повдигна и събеседникът му се показа. Райан го изгледа сърдито. Престани да ми говориш като на малко дете. Не си чак толкова по-стар от мен. Познавам те още от времето, когато се подмокряше. Конър Саливан на къдри устни, което беше неговият вариант на усмивка. Както обикновено очите му си останаха сериозни. Черното расо подчертаваше още повече синьо-черната му коса и сиви очи. Конър бе красив мъж още от едно време, но така и не осъзна това. Беше петото момче в семейството и го изпратиха да се учи за свещеник още от малък. Задължаваше го таинствена семейна клетва, подписана с кръв, някакви суеверия, които идваха от Ирландия, много преди Конър и Райан да бъдат заченати. Тъй Конър замина да учи в семинарията Света Дева Мария в Балтимор. Когато се върна, намери къщата си празна, а семейството му, избито от бунтовниците. От епархията го изпратиха на юг. Настани се в църквата на хълма, когато предишният свещеник се спомина от старост. Именно Конър преди 4 години бе пратил вест на Мърфи, че фенорията му има свободна земя, защото знаеше какъв ужас цареше на север. В началото Райан се чувстваше като чужденец, но присъствието на Конър му помогна да преодолее притесненията си. Радвам се, че колкото и високо да се издигам в църквата, ти винаги ще ми напомняш откъде съм тръгнал. Райан свира мене. Не трябваше да го тормози толкова. Но все таеше надежда, че ще успее да върне живеца в очите на приятеля си. В тях се четеше само болка, откакто замина далеч от семейството си. Необичайното за Конър мълчание привлече вниманието на Райан. Установи, че приятелят му гледа втренчено синята му униформа. Какво е това, по дяволите? От кога ви разрешават да ругаете? Престани. Не е смешно. Да не си се записал в армията? Да, тази сутрин. А Джейсън? Райан отмести виновно поглед. Без него. А какво стана с обещанието ти да заминете заедно? Знаеше, че този въпрос ще се появи, но решението му беше взето и нямаше връщане назад. Не мога да чакам повече. Трябва да изпълня обета, който дадох на мама. Конър въздъхна. Решил си да нарушиш едно обещание заради друго. Джейсън ще ме разбере. Мислиш ли? А може би просто и той ще избяга и ще се запише. Твърде е малък, за да го пуснат. И от двете страни търсят отчаяно доброволци. Ще излъже за възрастта си. Много го правят. Или ще последва примерът и ще отиде при соколите. Тогава ще го отведа с ритници в къщи. Как ще го направиш, като той просто гледа от теб? Мразеше, когато Конър му казваше истината в очите, но той обикновено беше прав. Е, майната му. Остави ме на мира, Кон. Вече не изпращат войски на изток, затова ме разпределиха в Бейтс. Така ще мога да наглеждам по-отблизо фермата, Джейсън, татко и Катлин. Освен това ще имам повече хора и оръжие на разположение. А защо ти е притрябвало да наглеждаш още по-отблизо фермата? Пак си имаме неприятности с Колтън. Той мисли, че аз съм закачал дъщеря му. Нали току-що си призна, че си го направил? Но тогава не бях. Освен това никога не съм я закачал, както той подозира. Райан смутено въздъхна. Както и да е, казах ти, че всичко приключи. Вече съм в армията. Ще имам по-добра възможност да се справя с Куонтрил и Колтън, ако съм в синя униформа. Сигурно си много щастлив.
Мечтаеш да станеш войник, откакто се помниш. Райан кимна. Това е единствената ми мечта. Особено след смъртта на мама. Той вдигна поглед към стенописа над ултара с девата майка, оплакваща мъртвия си син. И заради Катлин. Разбирам те. Но ти нямаш вина за случилото се. Всеки път, като те погледна, ми се къса сърцето. Като си помисля какъв беше преди. Никога няма да бъда същият, прекъсна го Райан. Тъй, че най-добре забрави какъв съм бил. Нямаше намерение да изслуша поредната проповед на Кон по този въпрос. Винаги го свиваше стомахът, когато приятелят му се захванеше да чопли неговите проблеми. Когато посегнаха на майка ми, дърварите убиха и момчето, което бях. Не можах да направя нищо, за да им попреча да я убият. Но те ще си платят. Сторих грешка, че отидох при соколите, но обетът си остава в сила. Трябваше да тръгна по-рано, но честно казано. Райан млъкна. Не беше готов да сподели най-съкровените си тайни. Пред Конър обаче нямаше смисъл да мълчи. Той винаги се досещаше какво се крие зад думите му. Щеше кротко да го разпитва, докато научи цялата истина. Какво? Подкани го Конър. Райан изруга, но Конър чакаше. Страхувах се, това е. Страхувах се какво мога да сторя, ако освободя гнева си. Съжалявам, че отидох при соколите. Бях ужасен от това, което направиха с жените на Колтън. Но ако трябва да бъда честен, мъничко се наслаждавах на тяхната злоба, защото с една част от себе си я одобрявах. В граничната полиция е прекалено спокойно. В армията е съвсем различно. Но ти си беше избрал полицията. Защо изведнъж реши друго? Райан си спомни думите на Джулия, обвинението й, че е страхливец. Не отиваше в армията, за да й докаже, че не е права. Просто в гнева си тя му бе казала истината в очите. Клетвите трябва да се спазват, а не да се нарушават. Каузите трябва да се печелят, а не да се забравят. Заради клетвата, Кон. Допуснах да минат твърде много години, без да направя нищо. Сега идва моят час. Винаги са ме учили, че е непростим грях да нарушиш обещание, дадено пред Бога или пред друг човек. Този принцип ме води в живота. Прав си. Мислиш ли? Понякога аз самият се съмнявам. Ами ако това обещание означава да нараниш много хора? Когато тръгна с соколите, не стана ли по-лошо? И за теб, и за семейството ти? Райан замълча. Да се надяваме, че ще останеш жив, за да съжаляваш за постъпките си. Разбирам, че искаш да сториш нещо, за да поправиш грешката си, че не си могъл да спасиш майка си. Но колкото и дървари да убиеш, тя ще си остане мъртва. Колкото и да се опитваш да се изкараш виновен, ти нямаш вина за смъртта й. Винаги мога да разчитам на теб да ми извадиш душата и да я стъпчеш. Конър свира мене. Това ми е работата. Животът си играе странни игри с хората. Понякога просто трябва да простиш, да забравиш и да оставиш онези, които обичаш, да живеят, както си искат. Дори ако ги грози смърт. Конър го изгледа толкова проницателно, че Райан се сви от погледа му. Макар да беше един от най-младите свещеници в щата, приятелят му умееше с един поглед да го накара да се почувства като малко момче, на което му дърпат ушите за някоя беля. Винаги беше готов да разкаже всичко на Конър. Той твърдеше, че това било специална дарба, но и проклятие. Да, Рай. Дори и да е поел към само разруха, понякога човек просто трябва сам да продължи по пътя си. Говориш за мен. Ъгълчето на устата му помръдна. Такава беше представата на Конър за усмивка. Умно момче си ти. Райан се сети за пламенната целувка Джулия Колтън на лунната светлина. Не можеше да се каже, че е умен. Съвсем не, каза му той, взе шапката си, кимна и тръгна към вратата. Конър обаче нямаше намерение да го пусне, без последната дума да е негова. На твое място бих стоял далеч от Джулия Колтън. Райан се обърна и се усмихна на приятеля си. Естествено. Ти си служител на Бога, Кон, и то какъв? После се измъкна навън, преди Конър да може да му отвърне. 5. Райан стоеше пред палатката си и наблюдаваше ядосан от Джейсън, който крачеше към него. Брат му беше издокаран в чисто нова синя униформа, а на физиономията му грееше широка усмивка. Само 2 дни му стигнаха да го намери. Джейсън удари крак и отдаде чест. Райан се намръщи и отказа да върне поздрава, докато брат му не престане да се хили. Какво правиш тук? Скара му се Райан. Аз съм новият ви ординарец, полковник.
Чудесно, отсече Райан и тръгна на някъде. Джейсън хукна след него. Къде отиваш, Рай? А, искам да кажа, сър. Да докладвам на завеждащия личен състав, че си на 16 години. Джейсън замръзна на място. Ако го направиш, ще отида при соколите. Райан се обърна и втренчено изгледа момчето. Дявол да го вземе, мразеше все Конър да се оказва прав. Няма да стане. Те не са войници, а престъпници. Най-долнопробни убийци. Казвал съм ти какво ми се случи, когато бях с тях. Няма да повтаряш грешките ми. Искам да се бия. Ако не ме пуснеш да остана при теб, ще тръгна сам. В дъното на очите му Райан забеляза стаен гняв. Джейсън никога не се гневеше, още по-малко пък на него. Защо, Джейсън? Ти ме излъга. Обеща ми, че ще влезем заедно в армията, а ме заряза. Знам, но прекалено дълго чаках. Не мога повече да се мотая с полицията и да изпускам големите битки. В армията мога да помогна за победата. Дал съм обет на мама. Ти ми обеща да тръгнем заедно. Винаги си казвал, че човек струва колкото честната си дума. Райан въздъхна. Наистина му го бе казвал. И то много пъти. Добре, рече накрая той. Можеш да останеш, но няма да се отделяш от мен. Чуваш ли? Джейсън пак разцъфна в усмивка и Райан едва се удържа да не го перне по тила. Войната не беше игра. Татко знае ли къде си? Джейсън помръкна и Райан изруга. Нямаше да се очуди и баща им да ги последва в най-скоро време. Напоследък старецът често се палеше, че било време да се захване с истинска битка. Доскоро грижата за Катлиин го спираше да последва повика на сърцето си. Помагаше и това, че Джейсън беше прекалено малък, а Колтанови твърде близо. Сега обаче враговете от другата страна на потока като че ли бяха забравили за Мърфи, опиянени от войната. Катлиин изглеждаше по-добре с всеки изминал ден, въпреки че сигурно никога нямаше да си върне предишната усмивка. След като и Джейсън избяга, баща му съвсем нямаше причина да стои далеч от фронтовата линия. Съдейки по поведението му след смъртта на майка им, той беше готов да се хвърли в най-разгорещената битка. Понякога Райан имаше чувството, че баща му преследва смъртта, за да се събере отново с майка им. Отново го обзеха огризения. Ако нещо станеше Джейсън, баща му или Катлиин, той щеше да бъде виновен. Прибра се в палатката си, без да обръща внимание на развълнуваното бърборене на Джейсън. Беше безкрайно изтощен не само от бойните маневри, но и от изпълнените си със сънище нощи. След онази целувка обърканите образи на майка му, Катлиин и Джулия, вървящи заедно по черен път, отстъпиха място на сънища, които му бяха пределно ясни. Сега сънуваше само Джулия и се събуждаше прималял от болка и плувнал в пот. Господи, колко му липсваше! Жадуваше за лицето й, за гласа, за усмивката и докосването й. От всичко най-много му липсваше обаче онова, което не бе опитал и което никога нямаше да притежава, нейното тяло. Разговорите с нея му доставяха удоволствие. Тези няколко дни го върнаха в младостта, когато нямаше дървари и соколи. Но във всеки миг с нея той гореше от желание за нещо повече от думи. Когато го нарече приятел, той не се сдържа и показа колко неприятелски всъщност се чувстваше. Не биваше да я целува, не биваше да допуска неуместното им приятелство да прерасне в греховна страст. Убеждаваше се, че нищо повече не съществува между тях, само страст. Отдавна не бе докосвал жена. А Джулия беше жена, наколкото и невинна да се правеше, тя беше много красива, съблазнителна и страстна жена. Споменът за целувката отново изпълни с болка тялото му. Вбеси се от мисълта, че тя може да откликне по същия начин на друг мъж. Мечтаеше да я отвлече от фермата и живота сред злите и братя, болна майка и обезумял баща. Тази идея съвсем го подлудяваше. Той беше виновен за нейната участ. Признай го и тя сигурно щеше да го мрази до края на живота си. И така всъщност щеше да бъде най-добре. Той беше войник. А тя, врагът. Трябваше да помни това. Щеше да го запомни. Сънят го обори и Райан се остави на нейния глас. Джулия ходеше всяка вечер до потока, но Райан не се появи повече. Повтаряше си, че го прави, за да не заподозре баща истината за разходките й. Ала слизаше до поляната само за да си припомня всеки миг, който бе прекарала с Райан. Там се чувстваше толкова близо до него, по-близо дори от целувките, които си разменяха в сънищата й. А трябваше да го мрази. Непрестанно си го напомняше.
Но що му питаше, се сещаше как и бе разказал за последната си нощ с соколите и изпитваше само тъга. Вестите от бойното поле подсказваха, че битката става много ожесточена. В края на май отряд федерални войници нахлува в фермата на Самуел, където живееше Джеси Джеймс с майка си, доведения си баща и сестра си. Доктор Самуел отказа да издаде Франки Куонтрил и федералистите го обесиха. Джеси се отърва само с бой. Макар и само на 15 години, момчето се видя принудено да избяга при Куонтрил. Доктор Самуел оживя, но не беше с всичкия си. Братът на Джеси, Франк, побесня и нареди масови нападения по фермите в Канзас. Джулия се чудеше дали Райан Мърфи, в новата си синя униформа, е бил сред нападателите на фермата. Ако това беше така и Джеси го е видял, шансовете му да се отърве бяха много малки. Но ако бе извършил такова зверство, не заслужаваше да го оплаква. Въпреки всичко Джулия не вярваше да е способен на това. Разбра истината за него, когато надникна в очите му, бяха пълни с мъка и вина, понякога омраза, но липсваше онази сляпа жестокост, която четеше по лицата на братята си и техните другари. Райан може и да твърдеше, че мрази като тях, но се заблуждаваше. Вкъщи всичко вървеше по-старому. Баща й беше по цял ден на полето. Братята й се появяваха от време на време, помагаха му и после пак изчезваха. Джулия се грижеше за майка си, макар че близостта им бе изчезнала. Не можеше да й довери какво бе направила. Нямаше сили да разкаже на майка си, че се е целувала с ирландеца, още по-малко, че умира да го направи пак. Най-после през юни едно приятелско семейство организира бал. Напукна ужасиите, които ставаха около тях, хората от Мисури имаха нужда да се преструват, че животът им върви съвсем нормално. Балът щеше да бъде в един чисто нов хамбар, построен, след като федералистите изгориха стария. Джулия се усмихна тъжно на тази ирония на съдбата. Върви и се забавлявай. Не дай да се тревожиш за мен, изпрати я майка й, когато Джулия приготви кошницата с храна. Навън се чу тропот на коне и двете жени се стреснаха. Дали бяха федералисти? Или соколи? Или още по-лошо? Джулия отиде до прозореца и надникна навън. Беше по-лошо, братята й. Кой е? Попита майка й. Ап, Бен, Кларк и Дел. Майка й изсумтя и извърна лице към стената. Джулия беше напълно съгласна с реакцията й. Баща й подаде глава през вратата. Приготви се, малката. Братята ти ще те заведат до фермата на Търнър. Джулия зяпна. Баща й за пръв път и продума след случката с Мърфи. Мислех, че ти ще ме заведеш, обади се тя. А кой ще остане при майка ти? Да не мислиш, че ще я зарежа, за да те водя на някакво увеселение? Кълна се, откакто онзи Мърфи те закача, хич не те е грижа за семейството. Май ще е по-добре никъде да не ходиш. Нямам ти вяра, когато не си ми пред очите. Стига, сам. Пусни я да отиде. Търнър имат нужда от помощ. Аз искам да си почина малко. Да, но няма нужда да оставя и за танците. Само ще й завъртят главата. Какво ще си помислят Търнър, ако си тръгне преди танците? Ами ако срещне някой хубавец и избяга с него, кой ще се грижи за теб? Майка й се намръщи. Не обичаше да й напомнят колко беше безпомощна. Среднощните караници бяха престанали, майка й вече не плачеше всеки ден, но Джулия така и не можа да я накара да й признае за какво бе крещял баща й. От погледите на майка си и от начина, по който я избягваше баща й, Джулия се досещаше, че скандалите са били заради нея. Тя заслужава да има свой собствен живот, твърдо каза майка й. Нейният живот не й принадлежи. Запомни това. Тя живее, за да се грижи за теб. Баща й се обърна рязко и Джулия стреснато отстъпи. Не забравяй как си възпитавана, малката. В преданост, първо, към семейството, после към родината. Почитай майка си. Твой дълг е да се грижиш за нея до последния й дъх. Да, татко. Той погледна сърдито. Хващай кошницата и ми се махай от очите, докато не съм се разколебал. Джулия не чака да й се повтаря и побягна към братята си. Понякога едното зло беше за предпочитане пред другото. Облече най-хубавата си рокля. Малко беше износена, но нямаше по-нова. Майка й каза, че розовото подчертава червената й коса. Бродираните рози я караха да се чувства особено женствена. Тъй като нямаше кринолин, беше подпълнила полата с всички фусти, които успя да събере вкъщи. Ужасно и беше горещо, но поне веднъж бе облечена като истинска дама.
Да, и помогна да се качи в каруцата, седна до нея и хвана юздите. Беше впрегнал конете, с които оряха, защото нямаха други, откакто федералистите ги нападнаха. Баща й се смяташе за късметлия, че е запазил поне тези животни. Какво правиш тук? Контрионети ли е намерил някой за убиване? Дел се пресегна и я оскуба за косата. Джулия изпищя и започна да разтрива мястото. Внимавай какви ги дрънкаш, Джули. Дел викна на конете и групата потегли. Татко казва, че нещо си се размекнала към янките. Не съм. И без това няма значение. Татко иска да нападнем Мърфи и да ги унищожим. Но полковник Контрил чу, че във фермата са останали само стареца и момичето. Онези страхливци явно най-накрая са се записали в армията. Джулия моментално си спомни укорителните си думи към Райан. Явно те го бяха накарали да направи точно това, което тя поиска. А сега и Джейсън бе последвал брат си. Какво момиче? Попита тя. Мисля, че му е сестра. Малко е чалната. Сигурно се е срещала с някой от вас. От това всеки може да се чалне. Дел доволно се засмя. Дай Боже! Джулия гледаше право напред и се опитваше да не мисли за това, какво дете беше Дел на времето. Беше отраснал в ръцете й, макар че самата тя тогава беше дете. Дел беше сладко бебе и добро момче. Двамата много се обичаха. Но той тръгна по стъпките на братята си и стана лош като тях, а на нея и остана болката от загубата. Как беше възможно невинността така да се поквари, а любовта да се превърне в безразличие? Пристигнаха във фермата на Търнари. Джулия с изненада забеляза сред гостите много от мъжете, които бяха забягнали по горите, вместо да се запишат в армията. Скочи от каруцата, без да чака Дел да й помогне. Не ви ли е страх, че войската може да научи за нелегалното ви сборище и да ви навести? Нас от нищо не ни е страх, ухили се Дел, остави на мира тяхната войска. Джулия го изгледа и за последен път се опита да намери в него изгубеното си братче. Ще ви застрелят на място, ако ви открият, Дел. Няма да има никаква пощада за бунтовниците. Без затвор. Без никакъв шанс да положите клетва, а после да се измъкнете, както направи Франк. Ще ви застрелят като кучета или ще ви обесят. Лицето му почервеня, неясно дали от гняв или от страх. Мислиш ли, че не го знам? Аз съм се клел да умра за каузата. Ако трябва, ще дам живота си. Те са нашествениците, Джули, не ние. Той погледна към тълпата от хора, които вече се стичаха към новия хамбар. Нямаш представа какви ужаси сме виждали, какво са сторили на стари хора и жени. А вие не вършите ли същото в Канзас? Той се обиди. Аз не. Дел спря каруцата и Джулия стисна ръката му. Може би имаше още една възможност да му поговори, да го накара да осъзнае с какви бандити се е събрал. Ако не ти, тогава другите. Контрил и Андерсън, Джеси и Франк. Ами Джордж Тот и Арчи и Клемънт? Говорят, че Арчи е откачил. Превърнал се е в изверг. А ти си с него, Дел, какъв си тогава? Той въздъхна и за момент въгълчето на устата му Джулия видя малкото си братче. Ала миг по-късно Дел стисна устни и я погледна с непознати очи. Патриот. Войник. Мъж, който защитава земята и семейството си. Преди тя да продължи, той издърпа ръката си и подкара конете към горичката, където чакаха братята му. Джулия ги проследи как се разделиха и застанаха на стража. Като ги гледаше колко старателно се подготвят, изобщо не вярваше, че не се страхуват от федералната армия. Едно от момчетата на Търнър тръгна Джордж Тот. Нямаше съмнение, че бунтовниците бяха изпратили свои хора на помощ на Търнър. Останалите сигурно вършеха по границата, за да отклоняват вниманието на войската. Ако човек искаше да бъде в безопасност в Мисури, трябваше винаги да бъде на штрек. Не само с враговете, но и с приятелите си. Така за всички животът беше твърде самотен. Накъде така, човече? Провикна се глас с ирландски акцент. Както беше с един крак вън от палатката, Райан изсумтя и спря. Мислеше, че Джейсън спи, изтощен от цял ден преследване на бунтовници и с храстите. Брат му обаче изглеждаше напълно буден. Заспивай, рече той, без да се обръща. Отиваш да шпионираш ли? Ще млъкнеш ли най-после? Райан се обърна и брат му се ококори, а после прихна да се смее. Какво е това на лицето ти? След като му напомниха, че е дегизиран, Райан усети, че мустакът от конски косми го гаделичка.
фермерска сламена шапка, щавени панталони с тиранти, ватена риза и гумени ботуши допълваха преобразяването му, или поне той така си мислеше. И без това нямаше намерение да се приближава много, за да не го разпознаят. Остави ме на мира, сгълча го той. Лягай да спиш. Това е заповед. Джейсън се ядоса. Само защото са те направили лейтенант, не означава, че можеш да ми нареждаш какво да правя, Райан Мърфи. Напротив, точно това означава. А сега млъквай и заспивай. Няма. Ако ще ходиш да шпионираш, аз идвам с теб. Дявол да те вземе, Джейсън, никъде няма да мърдаш. Ако се наложи, ще те вържа за палатката. Това не ти е игра. Джейсън най-после осъзна, че брат му говори сериозно и седна обратно на койката. Поне ми кажи какво ще правиш. Райан се почеса по устата и се предаде. Получихме сигнал, че бунтовниците са се събрали на бал в Бейтс. Отивам на танците. Джейсън пак се изправи в леглото. И ако там има бунтовници, ще ги нападнем ли? Не. Сигурно ще има много жени. Ще се опитам да подслушам какво си говорят. Може би утре или в други ден. Джейсън посърна. На мен пък ми се искаше да ги нападнем тази вечер. И на мен ми се иска. Разбираше напълно брат си. Цял ден преследваха призраци из горите. Виждаха дима от пушките им. Снишаваха се между дърветата и в храстите. Но бунтовниците все се изплъзваха. Безсмислено беше да се опитват да хванат дърварите на тяхна територия. Техен дом сега бяха горите и вътре федералните войски нямаха шанс да ги открият. Затова започнаха да шпионират и Райан изяви желание да участва. Южняците познаваха добре лицето му, но пък той познаваше най-добре терена. Всъщност Райан сам настоя да отиде, въпреки че задачата беше много опасна. Причината обаче беше съвсем друга. Трябваше да я види още веднъж, дори и отдалеч. Веднъж я бе нарекал отрова и такава беше тя. Заради нея щеше да рискува живота си, но това не го плашеше. Ти остани тук, каза той на Джейсън. Няма да мога да се справя, ако трябва да се тревожа и за теб. Разбрали? За щастие Джейсън кимна и легна. Докато Райан се измъкваше от палатката, брат му прошепна. Внимавай, човече! Аз винаги внимавам, измърмори Райан, макар че, когато ставаше въпрос за едно момиче от Мисури, никога не внимаваше. На път за веселбата на бунтовниците Райан се отнесе в мечти. Вървеше като в сън, без да може да се спре и да предотврати онова, което предстоеше, независимо дали трагедия или успех. Някои неща бяха предопределени и тази нощ бе такава. Навлезе сам във вражеска територия. Дегизиран като един от тях, той наближи музиката, смеховете и светлината. Необезпокояван отиде до хамбара, надникна и я видя. Танцуваше в прегръдките на друг. На него враг. Джулия притежаваше всичко, което той се опитваше да й отрече, за да я забрави по-лесно. Беше красива, изящна, смела и истинска. Жена, достойна за възхищение. Жена, която той не можеше да има. Не трябваше да я среща, още по-малко, да я докосва и целува. Каква грешка бе сторил? Непозволеното влечение, което изпита още щом я зърна, се превърна в неудържима страст, след като я целуна, и тя завладя сънищата му. Сега тя танцуваше в светлината на фенерите, заобиколена от хора, които бяха готови да го убият, и той я желаеше повече от всякога. Ако не се познаваше толкова добре, Райан щеше да си помисли, че се е влюбил в тази жена още на първата им среща. Разтърси глава и се опита да прогони мъглявия, унасящ шепот на съдбата. Толкова беше объркан, а нямаше с кого да сподели, откакто изостави Джулия край потока онази нощ. От Конър не можеше да иска съвет за жени или любов, а с баща си и Джейсън бе немислимо да обсъжда точно тази жена. Райан с Кришум обхождаше хамбара врата по врата, без да изпуска Джулия от поглед. Чуя да се смее, видя я да се усмихва и беше готов да се закълне, че усети уханието на рози в горещия нощен въздух. Напълно забравил за мисията си, той наблюдаваше Джулия. Внезапно нечия рука го хвана за рамото и един глас изсъска в ухото му. Какво правиш тук? Райан застина. Не смееше да се обърне, защото се страхуваше, че може да открие 10 дула, насочени в него. Ако му беше писано да умре тази нощ, поне да не е пред нея. Гласът грубо го върна в жестоката действителност. Втренчил поглед право пред себе си, Райан започна да умува как да се измъкне от капана. Ръката отново го разтърси. Идиот такъв. Чавка ли ти е изпила ума? Райан едва не припадна от облегчение,
когато го позна. И аз искам да те попитам същото, отче. От кога Божи служител, при това Янки, ходи по забавите на дърварите? Конър пристъпи и го мушна с лакът в ребрата. Свещеникът им бил убит. Повикаха ме да осветя хамбара. И ти се съгласи. Това ми е работата. Господ не е бунтовник, нито Янки. Райан леко извърна глава, за да може да наблюдава едновременно Джулия и приятеля си. А ти? Ти какъв си, Кон? Аз съм Божи служител, сърдито отвърна Конър. Не мразиш ли хората, които избиха семейството ти? Конър стисна зъби и едно мускулче на лицето му трепна. Не. Някак не мога да ти повярвам. Ако щеш. А ти какво правиш тук? Върша си работата. И каква е тя? Не е твоя работа, отче. Престани да ми викаш, отче. С удоволствие, ухили се Райан, отче. Стояха рамо до рамо и наблюдаваха танцорите. Картината беше невероятно мирна и спокойна, независимо от вихрения танц, музиката и веселието. Нощта сякаш бе излязла от сънищата, приличаше на изчезнал свят, завърнал се за една единствена вечер. Сънуваш ли, Кон? Приятелят му го погледна замислено. Понякога. И какво ти казват сънищата? Че често лъжат, Конър изсумтя. Райан отново обърна глава и се захласна по жената, която бе обзела сънищата му. Аз сънувам неща, които не трябва изобщо да ми минават през главата. Те за това са сънища. Но понякога сънищата се сбъдват. Понякога. Райан се поколеба дали да продължи, несигурен трябва ли да споделя тревогите си. Когато говореше за сънищата си, те сякаш ставаха още по-истински. Но от малък споделяше тързанията си с Конър. Накрая реши, че няма смисъл да мълчи сега. Откакто влязох в армията, се събуждам всяка сутрин с усещането, че бъдещето е надвиснало над мен. Сякаш нещо е започнало и аз не мога да го спра. Нещо ужасно и трагично. Ако не изчезнеш от тук, преди някой да те е разпознал, бъдещето ти наистина ще бъде трагично. И много кратко. Райан застана на штрек, защото Джулия тък му се сбогуваше с кавалера си, младеж на не повече от 15 години, но сериозно въоръжен. Махна си с ръка пред лицето, сякаш е горещо и тръгна към отворената врата в дъното на хамбара. Прав си, заяви Райан. Трябва да тръгвам. Конър го сграбчи за рамото, преди Райан да успее да се измъкне. Двамата се спогледаха и Райан с изненада откри тъга в очите на приятеля си. Това го накара да спре. Винаги си търсил опасностите, рече Конър. Дори и когато бяхме още деца, ти вечно се хвърляше в най-дълбокото на реката. Пак ти веднъж стъпи върху една гърмяща змия. И така се научих да плувам най-добре от всички, освен това само аз имах кожа от гърмяща змия на шапката си. Някой ден късметът ще ти изневери. Райан се обърна точно на време, за да види как розовата рокля изшумоля и изчезна в нощта. Сигурно, но няма да е днес. А тя заслужава ли да се умре за нея? Райан измъкна ръката си, но вместо да побегне, прегърна Конър през рамото и му кимна с благодарност. Точно това трябва да разбера, рече той и изчезна. Джулия избяга, от хамбара, шумотевицата, мъжете и момчетата. Преди щеше да се отдаде на веселбата с цялата си душа. Музика, смях, танци и радост. Особено сега, когато такива забави бяха рядкост. Но тази вечер Джулия се чувстваше като вкъпан. Непрестанно се оглеждаше за едно лице, макар че съзнаваше, че той няма как да е там. Въпреки това продължаваше да се надява, че ще го види. Забърза под обсипаното с звезди небе. Наблизо чуваше шепот на гласове. Сигурно бяха братята и техните приятели, обикалят около фермата и дебнат нападатели, каквито Джулия се молеше да няма. Какво щеше да прави, ако от гората изскочи конник и я повали на земята, за да я убие? Щеше ли да вдигне глава, за да погледне смъртта в очите и да види мъжа, който не можеше да проклади от мислите си? Джулия потрепери и разтърси глава, за да прогони тази картина. Това беше напълно възможно. Беше се случвало и преди, когато майка й пострада. Същото може би чакаше и нея сега. Всички онези истории, които четеше на майка си, бяха размътили ума й. Мечтаеше за рицар в златни доспехи, герой, спасител, и ето че той се появи. Откакто го видя, сънищата й станаха други. Вместо безименния рицар, сънуваше Райан. В съня и той правеше такива неща, че страните й пламваха от свян, като си ги припомнеше. Въздухът беше наситен с влага, лятото бе дошло.
Имаше чувството, че над главите им е надвиснала природата и очаква развръзката на нещо, което не може да бъде спряно. Нещо ужасно и трагично. Джулия. Гласът беше толкова близо до нея, че за момент Джулия пак си представи как врагът я поваля на земята. Обърна се и видя, че врагът е там. Затвори очи, за да го прогони, но когато ги отвори, той още беше там. Един бърз поглед я увери, че са сами, далеч от погледите на хората в хамбара. Пак се беше отдалечила опасно много от останалите. Къде и беше умът напоследък? Като едното нищо можеха да я убият или отвлекат. Нищо чудно точно това да я чака, след като врагът стоеше пред очите й. Внезапно я полазиха студени тръпки, макар че нощта беше душна, и тя обви ръце около тялото си. Мечтите й да види Райан се сбъднаха, но появата му събуди всички нейни тайни и непонятни сънища. Лут ли си? Прошепна тя и застана между него и светлината от хамбара. Той се усмихна. На устните му се мъдреше смешен мустак, който явно си беше пуснал наскоро. Толкова беше красив, дори и с тази смачкана шапка, протрити тиранти и петно от кал на бузата. Сърцето й затанцува и тя притисна кокълчетата в ребрата си, за да го накара да спре. Трябваше да се пребори с чувствата си към него. Не можеше да продължава да вярва в приказки на тези години. Любовта от пръв поглед беше измислица и носеше само ужасни бели на вярващите в нея. Джулия си имаше достатъчно тревоги. Райан проследи ръката и прикова очи в гърдите й. После вдигна глава към нея. Радостта му беше изчезнала. Очите му изглеждаха още по-наситено сини от тъмния таинствен поглед, който я накара да се разтрепери. Мисля, че съм луд, рече той с тих дрезгав глас. Луд по теб. По шията й плъзна руменина. Не биваше да казваш това. И да идваш тук. Той пристъпи към нея, но вместо да избяга, тя отметна назад глава и надникна в дълбините на очите му. Зная, че не трябваше да идвам тук, но дойдох. Не можеш да отречеш, че си мислила за мен. Спомняла си си нашата целувка и си искала още. Горяла си в нощта от страст. Сънувала си ме, сънувала си ни заедно. Така е, нали? Не биваше да му отговаря, но вятърът донесе до тях омагьосваща, съблазнителна мелодия и отвори сърцето й. Да, прошепна тя. Така е. Тя се хвърли в прегръдките му и той я притисна към себе си. Погали с буза косите и толкова нежно, че тя едва сдържа сълзите си. Имаше чувството, че цял живот беше мечтала за това. Той пристъпи настрани и я понесе с себе си. В първия момент тя не осъзна, че той я повежда за танци залитна. Сетне въздъхна и се отпусна в обятията му. Танцуваха под звездите. Бяха сами, но всъщност заобиколени от хора. Семействата им бяха наблизо, омразата им тежеше във въздуха и танцуваше с сянката на трагедията, която ги очакваше. Джулия не можеше да избяга от тази магия, следваше стъпките му в танца, без да откъсва очи от него. Сърцето й беше безвъзвратно изгубено. Музиката внезапно спря и те спряха, но той не я пусна. Притисна я още по-силно към себе си, ръцете му се плъзнаха от кръста надолу към хълбоците й. Дъхът изсекна от дръзките му ласки, но нямаше сили да го спре. Джулия. Прошепна той. Ма. Искам да те целуна. Моля те, нека да те целуна. Тя не му отговори. Вместо това обви ръце около врата му и притисна устни в неговите. Целувката й се стори позната, но в същото време различна. Първата им целувка беше белязана от гняв и страх, а тази беше съзнателен жест срещу опасността, която дебнеше и двамата. Той пое устните й и показа, че досега е била само едно дете. Джулия забрави всичко друго на света. Жравата, която бяха отъпкали онази нощ край потока, сега се разгоря с пълна сила. Между тях се зараждаше нещо внезапно, необяснимо и недопустимо. Въпреки въпросите и съмненията, то не беше изчезнало. Джулия разтвори устни под натиска на езика му. Ръцете й сякаш имаха своя собствена воля, зарови пръсти в косата на тила му, събаряйки шапката. Той прилепи длани под кръста й. Нещо твърдо се притискаше в корема и я караше да стене от страст. Отблъсна го и се вгледа в очите му, изплашена от водовъртежа на чувствата си. Мустакът му висеше на една страна и ъгълчетата на устните й трепнаха в усмивка. Пресегна се и отлепи кичураконски косми, той го взе и го прибра в джоба на ризата си. Опря чело в нейното и въздъхна. Пак ще трябва да ходя да се изповядвам, иронично отбеляза той. Прегреши ли си? Той вдигна глава и впи поглед в устата й. Искам пак да се греша.
Тази целувка беше по-дълбока, по-силна и по-дълга. Той обходи с палци шията и от допира му я обляха едновременно студени и горещи вълни. Главата й се завъртя от дъха му, от силата, топлината, меките устни и твърдата му снага. Искаше да изследва всеки милиметър от тялото му. Чувстваше се като изпъната струна от страст. Умът й повтаряше без спир името му, докато устните й попиваха дъха му. Изведнъж се чу прищракване на пушка и сърцето й замря. Гласът на брат й разби на пух и прах тяхното вълшебство. Пусни я, Мърфи. Настъпи часът на твоята смърт.